Още на същия ден, в който се върна от Флоренция, Чезаре се яви в папския дворец, за да сподели видяното с баща си и Дуарте Брандал. Тримата се усамотиха в една от вътрешните стаи в покойте на Александър, богато украсена с разкошни гублени и резбовани ракли, в които се съхраняваха символите на папската власт. Срещата им беше непринудена, освободена от ненужна церемониалност. Папа Александър прегърна сина си. Забелязал в жеста му някаква непозната до сега топлота Чезаре застана на штрек. Първ заговори Дуарте. Смяташ ли, че онзи пророк е чак толкова опасен, колкото се говори? Той е пламенен оратор и привлича големи тълпи, които се стичат като на панаир, за да чуят проповедите му, каза Чезаре, седнал на меко кресло срещу баща си и Брандал. Александър слушаше с интерес. И за какво говори? За реформа, отвърна Чезаре. И за разкоша и излишествата, в които живее фамилията Борджия обвинявани във всевъзможни грехове, като плаши хората, че ако почитат католическата църква в Рим и признават сегашния папа, душите им ще бъдат прокълнати и ще горят навеки в ада. Александър стана от мястото си и закрачи из стаята. Жалко, че такъв блестящ ум е обладан от демони. Много пъти съм се наслаждавал на изяществото на неговите трудове. Чувам, че се интересувал от света на природата, дори често нощен будел монасите в манастира, за да излязат на двора и да наблюдават звездите. Чезаре го прекъсна. Татко, този човек е смъртна заплаха за нас. Той призовава към най-строги реформи. Съюзил се е с французите. Проповядва, че на папския престол трябва да седи някой истински добродетелен и свят човек. Несъмнено има предвид някого като Джулиано Дела Ровере. Александър настръхна. Той се обърна към Дуарте и каза. Трудно ми е да принудя някого, който е служил вярно на църквата, да се покая като грешник, но в случая се боя, че точно така трябва да постъпя. Дуарте, виж как най-бързо да стане това, защото сме длъжни да въдворим ред във Флоренция, преди да е късно. Дуарте се поклони и стана да си ходи. Папата се изтегна на дивана и направи знак с ръка на Чезаре да приседне на кадифеното столче до него. Лицето му беше привидно спокойно, но в очите му проблясваше онази хитрост, която особено внимаваше да не показва пред външни хора. Когато заговори, гласът му звучеше почти тържествено. Дойде време да ми кажеш какво ти е по сърце. Обичаш ли светата църква така, както я обичам аз? Смяташ ли и занапред да посветиш живота си на нея? Чезаре отдавна се бе надявал на такъв разговор. Той многократно се бе опитвал да подскаже на баща си, че е по-скоро войн, отколкото свещеник. Сега внимателно обмисли отговора си. Искаше папата да му повярва безрезервно. Чезаре си даваше сметка, че баща му не го обича толкова, колкото бе обичал покойния Хуан. Но знаеше, че все пак до някъде може да разчита на бащината любов. Знаеше също така, че трябва да се пази от хитростта му едно оръжие, което Александър прилагаше и по отношение на онези, които боготвореше. За това си каза, че трябва да запази най-страшните си тайни за себе си. Татко, каза най-после той. Длъжен съм да призная, че съм обладан от твърде много нечестиви страсти, за да мога да служа на църквата според волята ти а не желая да обричам душата си на вечно проклятие фада. Както си седеше на дивана, Александър се понадигна, за да погледне сина си право в очите. На млади години и аз бях като теб, каза той. Никой не можеше да си представи, че един ден от мен ще излезе папа. Но от тогава вече 40 години непрестанно се боря да бъда все по-добър като човек и като служител на църквата. Същото можеш да сториш и ти. Нямам желание, каза тихо Чезаре. А защо? Запита Александър. Ти обичаш властта, парите. На този свят мъжете трябва да се борят, за да оцелеят. А с твоите способности ти можеш да изведеш църквата до мястото, което и се полага по достоинство. Папата поспря за миг, преди да попита. Или може би на съвестта ти тежи някакво страшно престъпление, което те кара да мислиш, че си неспособен да служиш Богу. В този момент Чезър е проумя всичко. Явно баща му очакваше от него да си признае плътската връзка с сестра си Лукреция. Но ако го стореше, той си даваше сметка, че баща му никога няма да му прости. Макар на самия него да не му бе лесно да крие повече истината, той съзнаваше, че баща му предпочита да бъде излъган, но по убедителен начин. Да, отвърна Чезаре, имам едно страшно престъпление. Но ако ти го призная, ти ще ме прокълнеш веднъж за винаги. Александър се наведе напред. Очите му блестяха, остри и пронизителни. Погледът му не вещаеше прошка. В този момент Чезаре си даде сметка, че макар баща му да се досещаше за продължилата през всичките тези години негова връзка с Лукреция, той в същото време се чувстваше горд, че го е надхитрил. Няма грях, който милостивият Бог да не може да прости, каза Александър. Чезаре заговори тихо, като си даваше сметка за ефекта, който щяха да произведат думите му. Аз не вярвам в Бог. Не вярвам в Исус Христос, в Дева Мария и в останалите свети. За миг Александър изглеждаше смаян от чутото. После бързо се съвзе. Много грешници казват така, защото се боят от Божия гняв след смъртта си, каза той. За това се и опитват да избягат от истината. Друго има ли? Чезаре не можа да сдържи усмивката си. Има, отвърна той. Разврат. Властолюбив. Убийства, макар и само на опасни врагове. Лъжи. Ала ти знаеш всичко. Нямам какво повече да изповядвам. Александър се пресегна хвана ръцете на сина си и внимателно ги разгледа. Слушай сега, сине мой, каза той. Хората могат да изгубят вярата си. Когато жестокостта и неправдите на този свят им се видят твърде много, те се усъмняват в вечния и любещ Господ Бог. Съмняват се в Неговата безгранична милост. Съмняват се в Светата Църква. Но вярата трябва да се съживи чрез действие. Дори светците са били хора на действието. Аз презирам онези лъжи светци, които пропиляват живота си в изучаване на светото тайнство зад стените на манастирите. Те не са в състояние да допринесат с нищо за светата църква, да й помогнат да понесе житейските незгоди. Само мъже като теб, като мен могат и трябва да изпълнят своя свещен дълг. Дори и да ни се наложи, папа Александър предупредително вдигна показалец да прекараме известно време в чистилището. Помисли си само колко души на християни, много от тях още народени, ще спомогнем да бъдат спасени през следващите стотици години. Всички те ще намерят спасение в една силна католическа църква. Когато казвам молитвите си, когато изповядвам греховете си, това е моята отеха за някои от делата, които самият аз съм извършил. Какво от това, че сегашните хуманисти, тези, които вярват в гръцките философи, смятат, че на този свят съществува само човешкият род? Над нас е Всемогъщият Бог, Той е милостив и ни разбира. В това е нашата вяра. И ти трябва да вярваш. Имай си своите грехове. Независимо дали ще ги изповядваш или не, но никога не губи вяра. Защото, ако я загубиш, нищо друго не ти остава. Ала Чезаре никак не се трогна от цялата тази реч. Вярата нямаше да разреши проблемите му. Той трябваше да се здобие с достатъчно могъщество тук, на земята, ако не искаше главата му да украси градските порти на Рим. Искаше жена и деца, заради които трябваше да си осигури власт и богатство, а не да остане част от безвластното, безлично стадо. А за да постигне всичко това, щеше да му се наложи да извърши дела, заради които Богът, с когото го плашеше баща му, щеше да го накаже сурово. Защо му беше да вярва в такъв Бог? Самият той беше пълен с живот, един млад мъж на 23 години. Вкусът към виното, хубавата храна и женските ласки течеше в жилите му и му пречеше да повярва в собствената си смърт, макар толкова пъти да бе виждал как други умират. Но Чезаре наведе покорно глава. Аз вярвам в Рим, татко, каза той. Бих дал живота си за Рим, стига да ми позволиш да се бия за него. Александър отново въздъхна. Той не можеше повече да се съпротивлява на волята на сина си. Нещо повече бе разбрал, че Чезаре може да се превърне в неговото най-силно уради. При това положение трябва да приемем план, каза той. Аз ще те назнача за главнокомандващ папската армия, а ти ще ми върнеш папските земи и ще станеш дук на Романя. Един ден ще обединим всички велики градове на Италия, колкото и да ти се струва невъзможно това сега. Венеция с нейните граждани, които живеят във водата като змии. Флоренция с нейните хитри педерасти. Непокорната Болоня, която няма капка почит към Светата Църква. Но нека караме подред. Ти трябва да станеш господар на Романя, заради което най-напред трябва да се ожениш. След няколко дни ще свикам консисторията и ти ще върнеш на кардиналите червената тиара. След това ще те произведа в главнокомандващ. Доходите, които ще загубиш с сана си, ще си възвърнеш като военна плячка. Чезаре наведе глава. В знак на благодарност, той понечи да целуне крака на папата, но докато се навеждаше, Александър припряно се отмести и каза «Обичай повече църквата, Чезаре, и по-малко баща си. Покажи ми своята синовна преданост с дела, а не с празни жестове. Ти си мой син и аз ти прощавам всички грехове като истински баща. За пръв път, откакто се помнеше, Чезаре се почувства уверен, че само той е пълен господар на съдбата си. Същата вечер, когато бе подписано окончателното съглашение за годежа на папската дъщеря с принц Алфонсо, Александър повика Дуарте на разговор. «Искам да чуя Лукреция да се смее», каза той. «От толкова време я гледам все сериозна. От вниманието на папата не бе обягнало колко тежка се бе оказала последната година за Лукреция. Сега той се надяваше да е спечели отново, за да си осигури нейната по-нататъчна лоялност. Понеже бе чувал за Алфонсо Арагонски да се говори, че е най-красивият мъж в столицата на империята. Александър искаше да изненада дъщеря си, за това нареди пристигането на Алфонсо в Рим да се пази в пълна тайна. Младият Алфонсо влезе в града рано сутринта, придружен от свита, само от седем души. Останалите 50 на конници, които го бяха изпроводили от Неапол, останаха извън градските порти в селцето Марино. Гостът бе посрещнат от нарочна папска делегация, която незабавно го доведе във Ватикана, и след като Александър лично се убеди в красотата и добрите, открити обноски на бъдещия си зет, той нареди да го отведат в двореца Санта Мария Дел Портико. Застанала на балкона, Лукреция си те наникаше тихичко, докато наблюдаваше децата, които си играеха на гоненица долу на улицата. Беше прекрасен летен ден и тя си мислеше с вълнение за своя бъдещ жених, за когото баща й беше казал, че трябва да пристигне до края на седмицата. Лукреция дори се улови, че с любопитство очаква идването му, понеже брат ти Чезаре за никого преди не бе говорил с такова въодушевление. Внезапно се чу тропот на копита и пред нея се изправи сам Алфонсо. Когато погледът на Лукреция срещна очите на младия принц, сърцето й заби лудо, както само веднъж преди в живота й. Тя усети как колената й омекват от вълнение и трябваше Джулия и придворните дами, които бяха влезли, за да я предупредят за идването на годеника и да я подкрепят, за да не падне. Слава на Бога, каза Джулия, широко усмихната. Не е ли най-красивият мъж, който си виждала? Лукреция не отговори. В този момент Алфонсо също вдигна очи нагоре и когато я видя на балкона, остана като вкаменен от нейната красота. През шесте дни до сватбата Алфонсо и Лукреция прекарваха почти цялото си време на отлъчно един от друг, по забави или на дълги разходки и с околностите на града. Те с наслада разглеждаха най-хубавите магазини, бродеха из градските улици, оттегляха се в покоите си късно и ставаха рано, за да бъдат повече време заедно. Както бе правила като малко дете, Лукреция изтича още веднъж в покоите на баща си и го прегърна, пърхаща от щастие. Татко, как да ти се отблагодаря? Как да ти покажа колко съм щастлива благодарение на теб? Александър усети, че сърцето му прелива от радост и каза. Пожелавам ти всичко онова, което сама си пожелаваш и дори повече, отколкото можеш да си представиш. Сватбената церемония беше като първата сватба на Лукреция пишна и тържествена. Този път обаче тя с готовност изрече брачната клетва, като изобщо не обърна внимание на голия меч, който испанският капитан Севион държеше над главата й. Същата вечер, след пиршеството Лукреция и Алфонсо, с радост, консумираха своя брачен договор пред очите на папата, Асканиус Форца и още един кардинал. Веднага, щом протоколът им позволяваше това, младоженците се оттеглиха в двореца Санта Мария, дел Портико, където прекараха заедно следващите три дни и нощи. За пълното си щастие, те се нуждаеха само един от друг – за пръв път през живота си Лукреция се чувстваше свободна да се наслади на позволена любов. Сватбените тържества бяха привършили. Самотен, Чезаре Борджия бродеше спокойте си във Ватикана. В главата му се въртяха безчет мисли и планове за бъдещето като папски генерал. Също времено сърцето му се бе превърнало в камък. По време на сватбата на сестра си той се бе държал сдържано, като дори бе допринесъл за празничната атмосфера, появявайки се с костюм на приказен еднорог. Символ на чистота и целомъдрие. И бе взел участие в представлението, което последва танца на Лукреция и Санча. Папа Александър обичаше да гледа как млади жени в празнична премяна се въртят в вихара на живите испански танци, които помнеше от младостта си, и да ги слуша как почукват стокове по мраморния пот в ритъма на музиката. Тази вечер Чезарепи твърде много, но имаше нужда от вино, за да може да понесе брачната нощ на сестра си. На сутринта, след като опиянението от виното премина, той отново се почувства самотен и раздразнителен. В деня на сватбата си Лукреция бе по-красива от всякога. С дългата си червена булчинска рокля, украсена с скъпоценни камъни. Сбродирани апликации от черно кадифе и нанизи от перли, тя приличаше на императрица. Сякаш изведнъж бе престанала да бъде дете и бе разцъфнала в прекрасна, царствена жена. От предишната си сватба на сам Лукреция бе станала господарка на собствения си дом. Бе родила дете и се бе научила да се държи с лекота и достоинство в обществото. До този момент Чезаре сякаш не бе забелязал тази промяна у сестра си. Преди сватбата, облечен в кардиналската си роба, той я благослови, но в сърцето му вече се зараждаше с потаен гняв. На няколко пъти по време на церемонията Лукреция бе срещала погледа на Чезаре и му се бе усмихвала успокоително. Постепенно с напредването на нощта обаче, тя все по-рядко поглеждаше към него. На няколко пъти той се опита да я заговори, но тя все беше улисана в разговор с Алфонсо. Оживена и щастливо усмихната, на два пъти тя дори не го забеляза. А на излизане от залата на път за брачната си стая, дори забрави да му каже лека нощ. Чезаре се опитваше да се успокои, като си каза, че ще мине време и той ще забрави как се е чувствал тази вечер. Веднъж да захвърли пурпурната роба и да заживее нормален живот, веднъж да се ожени и да си създаде деца, Веднъж да стане генерал и да се впусне в славни битки, той ще престане да мисли за нея. Увлечен в мисли, Чезаре реши, че женитбата на Лукреция за Алфонсо е просто хитрост, замислена от баща му, за да сключи съюз с Неапол, след което Чезаре да може да се ожени за Неаполитанска принцеса. Той знаеше, че Росета, дъщерята на Неаполитанския крал е подходяща партия. Беше чувал, че е хубавичка и вечно усмихната. А след като успееше да се добере до жедуваната власт и имотив Неапол щеше да обяви война на местните феодали и духовенство и в крайна сметка да покори останалите части на Романя и да ги присъедини към папските земи към владенията на фамилията Борджия. Докато се опитваше да заспи, в съзнанието му се сменеха картини на славни подвизи, но на няколко пъти се буди, измъчван от копнеж по сестра си. 16. Франческо Салути, главен инквизитор в съвета на Десете на Флоренция, си даваше сметка, че разпитът и изтезанията на Савонарола ще бъдат най-важната задача в цялата му официална кариера. Това, че обвиняемият беше свещенослужител, при това доста влиятелен, в никакъв случай не намаляваше важността на мисията му. Наистина, самият Салути често бе слушал проповедите на монаха и бе изпитал върху себе си тяхната въздействаща сила. Ала Савонарола бе нападнал самия папа и бе оспорил политиката и нравите на флорентински управляващ елит, за тази си дързост той трябваше да бъде съден. Истината за неговата измяна трябваше да бъде изтръгната с сила от грешното му тяло. В залата за изтезания, охранявана от взвод войници, Салути даваше последни указания на хората си. Дибата за разпъване на обвиняемия беше готова. Майсторът бе проверил за сетен път всичките и механизми, различните зъбни колела, ремаци, скрипци и противотежести. Всичко беше в изправност. Пеща бомтеше, от нея се подаваха дръжките на всевъзможни клещи, ръжени и ченгели за късане на човешко месо. Горещината беше такава, че по челото на Салути избиха големи капки пот, а може би той се потеше от усърдие да заслужи обещаното щедро възнаграждение за труда си. Макар да се гордееше със своя професионализъм, Салути не обичаше особено работата си. Дразнеше го, например, фактът, че истината за професионалните му занимания се пази в тайна най-вече по съображение за собствената му безопасност. По онова време Флоренция беше пълна с отмъстителни люде. Той винаги се прибираше въоръжен в дома си, който беше заобиколен от къщите на най-близките му роднини, за да може да му се притекат на помощ, ако бъде нападнат. Професионалните му услуги се търсеха много. Заплатата му беше 60 флори на годишно, два пъти по-висока от тази на касиер, в която и да било Флорентинска банка. В допълнение получаваше и премия от по 20 флорина за всяка поръчка, възложена му от съвета. Салути беше облечен с плътно прилепнал копринен клин и блуза в характерния синьочерен цвят на тъканите, произвеждани само във Флоренция. Цветът придаваше достоинство на заемания от него пост, като същевременно не беше толкова наситен, че да дразни изтънчения му вкус, защото въпреки честите си стомашни разстройства и хронично безсъние Салути си оставаше приветлив и добре възпитан мъж, който посещаваше лекции върху Платон в университета. Той не бе пропуснал нито една от проповедите на Савонарола и освен това редовно навестяваше ателиетата на местните художници, за да се наслади на последните им картини. Веднъж дори бе получил покана да посети градините на Лоренцо Медичи по времето, когато великолепният беше още жив. Това беше паметен ден в неговия живот. Салути никога не се радваше на страданията на своите жертви. Нещо повече, дразнаше се, когато го обвиняваха в садизъм. В края на краищата, самият папа Инокенти бе издал вула, с която оправдаваше изтезанията като средство за изтръгване на признание Ферес. Наистина, писъците на жертвите му бяха сърцераздирателни. Вярно беше и това, че нощите на Франческо Салути бяха дълги и тежки, но пък той никога не забравяше да изпие цяла бутилка вино преди лягане, което до голяма степен му помагаше да заспи. Това, което всъщност не му даваше покой, беше необяснимото понякога упорство на жертвите му. Защо отказваха да признаят вината си от самото начало? Защо го принуждаваха да ги изтезава и да страда заедно с тях? Защо хората не желаяха да се вслушат в гласа на разума? Особено във Флоренция, един град, в който красотата и разумът бяха на такава почет, както никъде другаде, освен може би в древна елада. Жалко наистина, че Франческо Салути се бе превърнал в уръдие на тяхното страдание. Но Нима не беше вярно и това, че както бе казал самият Платон, в живота на всеки индивид, колкото и добри да са намеренията му, могат да се намесят хора, на които той в този смъртен свят да причини страдание. По същество, правната документация беше оформена безупречно. Според законите на великата флорентинска република, един гражданин можеше да бъде изтезаван само при категорични доказателства за виновност. Документите по делото бяха подписани от компетентните власти на синьорията, законодателното събрание на Флоренция и Салути ги бе прочел няколко пъти от начало до край. Папа Александър бе дал одобрението си и бе изпратил свои висши представители като наблюдатели последствието. Говореше се дори, че самият кардинал Чезаре Борджия е пристигнал инкогнито в града, за да следи отблизо процеса. Ако това беше вярно, за нещастния обвиняем светец нямаше никаква надежда. Неговият бъдещ мъчител, Тихо Мълком, каза една молитва за бързото отлитане на душата му от тленното тяло. С хладен ум и твърдо сърце Франческо Салути зачака до отворената врата на залата за мъчение да докарат победение Божий умрук, Фрат Жироламо Савонарола. Най-после знаменитият оратор и проповедник бе довлечен от стражите в залата. Изглеждаше така, сякаш вече е бит. Салути не скри разочарованието си. Да му доведат бит обвиняем беше истинска обида за неговия професионализъм. С обиграни движения Салути и неговият асистент привързаха Савонарола към дибата тъй като отказваше да повери тази важна задача на някого от екипа си. Салути собственоръчно завъртя железните колела, задвижващи зъбните предавки, които на свой ред бавно и полека трябваше да изтръгнат крайниците на осъдения от тялото му. През цялото време траяне на това действие нито палачът, нито жертвата издадоха звук. Това направи добро впечатление на Салути. Той твърдо вярваше, че залата за мъчение е свещен храм, в който трябва да се пази почтителна тишина, място за молитви, за съсредоточаване, което да доведе до очакваните самопризнания, а не кръчма, където всеки може да си говори каквото му падне. Не след дълго Салути чу добре познатото хрущене. Знак, че ръцете на осъдания са се откъснали при лактите. Върховният кардинал на Флоренция, който присъстваше на сцената, пребледня при този зловещ звук. Признаваш ли ти, обвиняеми Джироламо Савонарола, че с скверни и клеветнически слова си извършил Ерес, като си обидил нашия Господ Бог, Запита Салути. Лицето на Савонарола беше бледно като на мъртвец, очите му бяха извърнати нагоре, като на светците от религиозните фрески. Но той не каза нищо. Кардиналът кимна с глава на Салути, който завъртя колелата още веднъж. Чу се страховит звук на разкъсана плът, придружен от пронизителен, нечовешки писък. В този момент костите и мускулите на осъдения се изтръгнаха от раменете му. Салути зададе въпроса още веднъж по-натъртено. Признаваш ли ти, обвиняеми Савонарола, че са скверни и клеветнически слова си извършил Ерес, като си обидил нашия Господ Бог? Устните на обвиняемия се раздвижиха. Шепотът, който излезе от тях, беше толкова тих, че присъстващите смъка го чуха. Признавам, следствието приключи. Савонарола бе признал своята Ерес и с това краят му беше предопределен. Гражданите на Флоренция не протестираха. Преди те го бяха боготворили като месия – но сега се радваха, че ще се отърват от него. След седмица Божият юмрук бе обесен на площада. Натрошеното му тяло се полюля като дрипа на въжето, докато почти издъхна. След това палачите го свалиха и полужив, го изгориха наклада пред църквата Сан Марко. На същото място, откъдето някога бе бълвал огън и жупел, с което за малко не бе донесъл гибел на самия папа и разруха на неговата фамилия. Както всяка сутрин в началото на работния ден, Папа Александър разсъждаваше за човешката суета, за изменчивостта на държави и народи, за семейната изневяра, за сатанинското начало, залегнало дълбоко в душата на всеки човешки индивид. Ала тези мрачни мисли не извикваха у него отчаяние. Като Божи наместник на земята, той не подлагаше на съмнение безграничната божествена мъдрост. Защото папата знаеше, че Бог е преди всичко милостив и ще прости на прегрешилите. Върху тази убеденост се основаваше неговата религиозна вяра. Той нито за миг не се съмняваше, че целта на Бога е да въздаде щастие и радост на света. Ала задачите на един папа са твърде различни. Той преди всичко е длъжен да направи светата църква силна и всепобеждаваща, за да разнесе Словото Божие по всички краища на света и, което е още по-важно, за вечни времена. Защото няма по-голямо нещастие за човеците от това гласът Христов да замлъкне и да не достига до душите им. И тъкмо тук за неговия син, Чезаре се отваряше много работа. Въпреки, че нямаше повече да бъде кардинал, той си оставаше превъзходен стратег и искрен патриот и като такъв щеше да му бъде отредена важна роля при обединяването на папските земи. Единственият въпрос беше дали Чезаре Борджия имаше достатъчно сила на характера, за да устои на изкушенията на властта. Дали знаеше, що е милост? Защото, ако не знаеше, може би щеше да спаси душите на мнозина, но със сигурност щеше да погуби своята а това не можеше да не тревожи Александър. Ала сега предстояха по-належащи решения. Административни процедури, пълни с отекчителни технически детайли, бремето на поста. Този ден папата трябваше да издаде три заповеди, от които едната му създаваше сериозни грижи и раздвоение. Трябваше да вземе решение на живот и смърт, отнасящо се до неговия главен секретар Пландини, началника на папската администрация, който бе съден и признат за виновен за това, че е продавал папски воли. После трябваше да прецени дали една издънка на древен благороднически род да бъде канонизирана за светица. И накрая, съвместно с сина си, Идуарте Брандао, трябваше да прегледа стратегическите планове и набраните средства за започване на нова свещена война за обединение на папските земи. Александър беше облечен официално, но строго и семпло, като човек, който се готви да раздава, а не да иска услуги. Бялата му роба беше с проста кройка и без орнаменти, с подплата от червена коприна, а на главата си носеше лека ленена на митра. На ръката си имаше само едно украшение – свещения пръстен на свети Петър, който поднасяше за целувка. Нищо повече. Днес за оправдание на постъпките, които предстоеше да извърши, той трябваше да представи църквата като милостива. За целта бе избрал за срещите си приемната зала, украсена с картини на Дева Мария, Божията майка, която се застъпваше пред своя син за всички грешници. Той нареди на Чезаре да седи до него, защото съзнаваше, че синът му има нужда да бъде обучен нагледно как да оказва милост по добродетелен начин. Първият молител беше най-верният му слуга през последните 20 години. Стири Пландини, който не отдавна бе заловен, че подправя и продава папски воли. Чезаре го познаваше добре, защото Пландини бе служил в двореца на Родриго Борджия, още докато Чезаре беше малко дете. Осъденият бе докаран в залата, привързан с вериги към затворнически стол на колела. За да не дразнят деликатните папски очи, голотиите му бяха покрити с власеница. Александър нареди на охраната незабавно да свали веригите от ръцете на осъдения и му предложи чаша вино, за да си оправи гласа. Наистина, когато Пландини се опита да заговори, от устата му излезе само прегракнал хрип. Тогава папата започна с благ, изпълнен със съчувствие глас. Пландини, ти бе съден и признат за виновен. И макар да си ми служил вярно толкова години, с нищо не мога да ти помогна. Но ти ме помоли за аудиенция и нямаше как да ти откажа. Така че говори, Стири Пландини беше типичен писарушка. Очите му бяха постоянно присвити от четене на ръкописи, лицето му беше меко и отпуснато като на човек, който никога не е носил доспехи или ходил на лов. Снагата му беше толкова хилава, че заемаше съвсем малко място на седалището на стола. А когато заговори, гласът му беше слаб и немощен. «Свети отче», каза той, «имай милост над жена ми и децата ми. Нека не страдат заради моите грехове», Александър каза. «Ще се погрижа косъм да не падне от главите им. А сега кажи ми, предаде ли на съда имената на всички заговорници, с чиято помощ извърши скверните си дела?» Папата се надяваше Пландини да е посочил поне един от неколцината кардинали, към които изпитваше особена неприязан. Да, свети отче, отвърна Пландини. Разкайвам се за греха си и те моля, в името на светата Дева Мария, да ми подариш живота. Остави ме да живея и да се грижа за семейството си. Александър размисли. Да го помилва означаваше да даде лош пример на мнози на други, които също можеше да се изкушат и да го подведат. Ала му беше мъчно за човека. Толкова сутрини, докато му бе диктувал писма, двамата бяха разменяли и по някоя шега или го бе разпитвал дълго и широко за семейството и децата му. Пландини беше превъзходен секретар и набожен християнин. Ти получаваше добри пари. Защо ти трябваше да си слагаш такъв страшен грях на душата? Запита Александър. Подпрял глава на дланите си, Пландини се разтресе в ридание. Заради синовете си, отвърна той. Млади са и безразсъдни натрупаха дългове, трябваше да ги спасявам. Исках да ги задържа при себе си. Исках да ги върна в правата вяра. Александър погледна Чезаре, но лицето на сина му оставаше безизразно. Независимо дали беше искрен или не, отговорът на Пландини показваше съобразителност. Папата беше известен из цял Рим с привързаността си към своите деца. Думите на осъдения го трогнаха дълбоко. Застанал прав под яркия слънчев лъч, който нахлуваше в залата през цветните витражи, заобиколен от портрети с благия лик на всеопрощаващата Мадона. Папата усети тежеста на огромната отговорност. Още днес човекът, който сега седеше сгърчен пред него, щеше да увисне от някоя града на градския площад, завинаги глух и сляп за радостите на живота, а след себе си щеше да остави петима синове и три дъщери, всичките убити от скръп и срам. Разбира се, дори и да го помилваше, тримата други заговорници трябваше да умрат. Щеше ли да е справедливо да погуби и него заедно с тях? Александър повдигна ленената митра от главата си. Колкото и да беше лека, тя сега му тежеше като олово. После нареди на папската стража да освободи задържания от веригите и да го изправи на крака. Чак тогава забеляза гротескно изкривеното тяло на пландини. Ръцете му бяха изтръгнати от раменете по време на разпита. Александър усети как го задушава ужасна болка. Това не беше състрадание по един наказан грешник, а огорчение от всичкото зло на света. Той пристъпи към Пландини и го прегърна. Светата Божия майка ме подтикна към милосърдие. Ти няма да умреш. Помилван си, но ти нареждам незабавно да напуснеш Рим и да оставиш семейството си. Ще прекараш остатъка от живота си в манастир и ще молиш Бога за изкупление на душата си. Той леко бутна Пландини назад в стола и направи знак на стражите да го изведат. Заповедта за помилване щеше да се запази в тайна, останалите участници в заговора щяха да увиснат на бесилото, а църквата и Бог щяха да бъдат доволни. Внезапно Александър усети рядко блаженство, много различно от чувството на радост, което изпитваше до с децата си, в обятията на любовниците си или докато броеше богатствата, натрупани за следващия кръстоносен поход. Усети вярата си в Христос толкова чиста, че всичкият земен разкош, всичката власт на света избледняха, а Бог беше светлина. Докато обзелото го чувство постепенно затихваше, той се запита дали неговият син Чезаре някога ще бъде способен да изпита същия екстаз на милосърдието. Следващият молител беше много различен случай, помисли си Александър. Той трябваше да не се поддава на увъртанията му и в никакъв случай да не позволи оня да го надхитри. Предстоеше му трудна сделка и трябваше да бъде твърд. Молбите на посетителя не биваше да предизвикат и капка милост. Александър сложи митрата на главата си. «Не е ли по-добре да чакам в преддверието?» запита Чезаре, но папата му направи знак с ръка да го последва. «Може пък да ти бъде интересно», каза той. За втората си среща Александър бе избрал друга зала с не толкова предразполагаща обстановка. На стените висяха портрети на разни папи, които покосяваха враговете на църквата с меч и светена вода. До тях имаше картини на светци, обезглавени от неверниците, нараспнатия Исус с трънен венец на главата. Стените бяха боядисани в ярко-червено цвета на кръвта. Това беше залата на мъчениците и извънредно подходящо място за тази среща. Мъжът, когато въведоха при папата, беше глава на заможната венецианска благородническа фамилия Розамунди, притежаваща стотици търговски кораби, които кръстосваха моретата на света. Като истински венецианец, той ревниво пазеше в тайна истинския размер на богатството си. Въпросният Балдо Розамунди беше над 70 годишен. Облечен бе в строг костюм в бяло и черно, но вместо копчета имаше едриска по ценни камъни. Изражението му беше на човек, готов да сключи важна сделка. Такива сделки бе сключвал многократно с Александър, още докато последният беше кардинал и се казваше Родриго Борджия. «Значи ти смяташ, че внучката ти заслужава да бъде канонизирана за светица?» запита весело Александър. Балдоро Замунди заговори почтително. «Свети отче, това би било твърде самонадеяно от моя страна». Пръв народът на Венеция поиска нейното канонизиране. Висши сановници на Светата Църква провериха случая и го придвижиха по етапния ред. Разбирам, че само вие, свети отче, можете да дадете окончателно благословията си. Александър бе получил предварителен доклад от епископа, наричан пазител на вярата, който отговаряше за извършване на проверки по предложенията за канонизиране. Случаят беше твърде обикновен. Дори Ерозамунди щеше да бъде обявена за бяла светица, а не за червена. С други думи, тя щеше да получи признание за своя безупречно добродетелен живот, прекаран в бедност, целомъдрие и богогодни дела, плюс едно-две не до там правдоподобни чудеса за повече тежест. Всяка година папата разглеждаше стотици такива случаи. Той не изпитваше особено уважение към белите светци. Виж, червените, тези, които биваха канонизирани заради героична и мъченическа смърт в служба на църквата, бяха нещо съвсем различно. Приложената документация свидетелстваше за това, че дори Ерозамунди доброволно се е отказала от привилегирования живот, като издънка на богата фамилия. Тя се бе посветила в служба на бедните и понеже в Венеция нямаше достатъчно бедни. В този град дори свободата да бъдеш беден бе отнета на хората. Бе пътувала на юг, из градчетата на Сицилия, в търсене на сираци, за които да се грижи. Бе живяла в бедности и целомъдрие и най-важното безстрашно бе помагала на жертвите на чумни епидемии, каквито редовно покосяваха населението на страната докато накрая сама се бе заразила и умряла от чума на 25 годишна възраст. 10 години след нейната смърт семейството и бе поискало да бъде канонизирана за светица. Разбира се, като допълнително доказателство бяха приведени няколко истории за чудеса. Твърдеше се, например, че по време на последната чума някои от жертвите били обявени за мъртви и сложени на кладите, за да бъдат кремирани. Тогава изневиделица се появила Дория, казала една молитва и те чудодейно станали на крака и си тръгнали живи и здрави. Освен това, след нейната смърт неизлечимо болни идвали да се молят на гроба и, и получавали чудотворно изцелени. Моряци в открито море виждали образа и да се носи над вълните. Тези чудеса бяха описани в купища документи, според които всички цитирани истории били разследвани най-внимателно и нито една не била опровергана като измислица. Освен това, фамилията Розамунди притежаваше несметни богатства. Което обясняваше до голяма степен успешното придвижване на документацията през всички етажи на църковната иерархия. Александър каза: Това, за което ме молиш, е много сериозно и ме натоварва с огромна отговорност. След като твоята внучка бъде обявена за светица, тя ще се възкачи в рая, където ще седи близо до Господ и ще може да ходатайства за всички свои близки и роднини мощите й ще бъдат преместени в твоята църква и богомолци от близо и далеч ще идват да се молят пред тях. Решението, което ме караш да взема, е много отговорно. Какво още можеш да добавиш към доводите си? Балдо Розамунди наведе почтително глава. Своя личен опит, отвърна той. Когато тя беше още малко момиченце, аз бях в зените на богатството си. Но всичките пари на света не бяха в състояние да ме направят щастлив. И тогава, едва седем годишна, дори я видя мъката ми и ме накара да се моля Бога за щастие. Аз сторих това и изведнъж се усетих щастлив. Тя никога не е била себелюбива нито като дете, нито като млада жена. Аз обичах да й правя скъпи подаръци, накити и скъпоценности, но тя така и не ги носеше. Продаваше ги, а парите после раздаваше на бедните. След смъртта и се поболях. Лекарите ми пускаха кръв, докато станах блед като мъртвец, но продължавах да гасна. Накрая една нощ лицето и ми се яви е на сън и ме заговори. Ти трябва да оживееш, каза ми тя. За да служиш на Бога, Александър набожно вдигна ръце за благословия, след това свали митрата от главата си и я постави на масата между двамата. И ти оживя. А служи ли на Бога? Попита той. Знаете, че съм му служил през целия си живот, отвърна Балдоро за Мунди. Построих три църкви във Венеция. Издържах дом за сираци в памет на внучката си. Отказах се от всички светски наслади, неподходящи за мъж на моята възраст, и преоткрих своята любов към Исус и Божията майка. Той се поспря и погледна папата право в очите, като при това се усмихна със същата блага усмивка, която Александър толкова добре помнеше. Свети Отче, очаквам вашите указания как най-добре да продължа да служа на църквата. Александър се престори, че размишлява върху думите му, после каза: Сигурно знаеш, че откакто съм избран на този свещен пост, най-голямото ми желание е да оглавя поредния кръстоносен поход. Да застана начело на една армия от християни, с която да освободя Ярусалим и да възвърна за Светата Църква, родното място на Исус Христос. Да, да, разбира се, възкликна с пресилено въодушевление Розамунди. Ще използвам цялото си влияние във Венеция, за да ви осигуря флотилия от най-добрите кораби. Разчитайте на мен, Александър вдигна рамене. Венеция е твърде близка с турците, както знаеш». Вашите търговци едва ли ще изложат на опасност своите колонии и морски пътища, за да подкрепят открито един кръстоносен поход на Светата Църква. Сигурен съм, че разбираш това не е по-зле от мен. Това, от което се нуждае, е злато за заплати на войниците и провизии за войската. В папската хазна няма достатъчно пари, дори ако броим специалните фондове за юбилея, допълнителните данъци, които събирам от духовенството и десятъка, с който облагам всички християни а от евреите в Рим взимам по 20%. Но какво от това? Папата се усмихна и додаде. Така че ето тук би могъл да помогнеш. Балдоро Замунди кимна замислено, сякаш беше изненадан от чутото. Дори си позволи леко да повдигне вежди. После каза. Свети Отче, дайте ми известна представа колко очаквате да получите и аз ще се подчиня, дори да трябва да заложа цялата си флота. Александър вече бе размислил каква сума е реалистично да иска от Розамунди. В края на краищата един светец в семейството щеше да му отвори вратите на всички благороднически фамилии в християнския свят. Щеше да пази фамилията му от врагове. Нищо, че в историята на християнството имаше вече над 10 000 свети, само няколко стотина от тях бяха провъзгласени за такива с папска благословия. Александър заговори бавно, като претегляше внимателно думите си, Твоята внучка с положителност е благословена от Светия Дух. Тя е безукорна християнка, донесла слава на Божието царство тук на земята. Ала, може би е още твърде рано да я канонизираме. Списъкът на кандидатите е дълъг. Някои чакат по 50, по 100 години. Не искам да избързвам. Това е необратим акт. Балдорозамунди, който само до преди миг излъчваше надежда и увереност, сякаш изведнъж се смали в креслото. Той прошепна една чуто. Искам да построя църква в нейна чест и да се помоля в нея, преди да умра, а не ми остава много да живея. Искам тя да се застъпи за мен в рая. Аз вярвам в Исус и съм убеден, че моята дория е достойна за светица. Искам да й се поклоня, докато съм още на този свят. Моля те, свети отче, кажи ми какво искаш от мен. В този момент Александър разбра, че човекът е искрен, че вярва в това, което казва. Ето защо с безгрижната дързост на комърджие той удвои мизата. Балдорозамунди подскочи във въздуха, сякаш ударен от гръм. За миг той затисна ушите си с ръце, за да не чува. Мозъкът му трескаво обмислеше какво да отговори. След това се усмири, по лицето му се разля блажено спокойствие. Благодаря ти, свети отче, каза той. Ала обещай ми, че ще дойдеш лично в Венеция, за да осветиш църквата и да отслужиш литургия в нейна чест. Александър тихо отвърна. Тък му това смятам да направя. Един светец е нещо по-голямо от всеки папа. А сега нека и се помолим заедно да се застъпи за душите ни в рая. 17. На сутринта Чезаре се събуди, приятно развълнуван. Той вече усещаше промяната, настъпила в него. Този ден трябваше да се яви пред консисторията от кардинали, специално подбрани от Папа Александър VI Римско, за да обсъдят желанието му да бъде освободен от положената клетва и да се откаже от статута си на кардинал. От назначената комисия от 15 кардинали присъстваха всички с изключение на двама един испанец и един италианец. Испанецът се бе разболял от малария, а италианецът предния ден бе паднал от коня си. Нито един от кардиналите в комисията не се бе сблъсквал до сега с подобен казус. В края на краищата кардиналската тиара си оставаше недостижима мечта за толкова много достойни мъже. Да бъдеш избран за кардинал означаваше да се издигнеш до най-големи висоти в църковната иерархия и да се радваш на всеобщо уважение. На теория всеки кардинал можеше да се кандидатира, и да бъде избран за папа. Повечето от присъстващите кардинали бяха посветили дълги години от живота си на упорит труд и молитви, понякога и грехове, за да се издигнат до този висок сан. Ето защо молбата на Чезаре да бъде освободен от поста си им се струваше не само необичайна, но и твърде дръска. Неговият доброволен отказ от пурпурната мантия беше обида за сана и достоинството им. Облечени с церемониалните си роби, членовете на комисията седяха в дървено на високите столове с резбовани облегалки в залата на вярата. Дългата редица червени тиари наподобяваше някаква странна гирлянда, окачена пред картината на страшния съд. Лицата им, бледи и призрачни, бяха изкривени в невярващи гримаси. Чезаре стана от стола си и се изправи пред комисията. Обръщам се лично към вас, за да разберете защо ви моля за вашето снисхождение и разбиране. Трябва да призная, че никога не съм имал желание да прекарам живота си в служба на църквата. Моят баща, негово светейшество папа Александър VI Римско, избра моето поприще, изпълнен с най-добри намерения. Ала неговият избор не е мой и длъжността кардинал не ми е по призвание. Кардиналите се спогледаха притеснено, изненадани от неговата откровеност. Чезаре се поясни. Моят личен избор – е да водя папските войски в бой, да защитавам църквата и Рим. Освен това, искам да се оженя и да имам свои законни деца. И след като това е моето истинско призвание и най-дълбоко убеждение, то аз смирено ви моля, колеги, да ме освободите от положената клетва и да ми позволите да се оттегля от заемания пост. Един от испанските кардинали протестира: Ако ти дадем исканото позволение, може да възникне опасен прецедент. Какво ще стане, ако един бивш кардинал стане принц, ако след това се почувства способен да изгражда нови съюзи, да се постави в служба на чужд крал и да се обърне срещу църквата и срещу Испания? Папа Александър стоеше невъзмутим пред тях, сякаш чутото изобщо не го засягаше. Преди им бе изложил желанията си, но сега всички погледи бяха отправени към него, сякаш търсеха потвърждение за това важно решение. Той заговори: Моят син се обръща към вас. С тази молба, само за доброто на душата си. Защото, както ви призна, истинското му призвание е да се ожени и да бъде войник, а не човек на вярата. Светските му желания и плътските апетити причиняват на Христовата вяра неизказан позор, защото той изглежда неспособен да потисне страстите си. А трябва да се съгласите с мен, че не този е начинът да се служи на Светата римокатолическа църква. Нека вземем предвид, и това, че с неговата оставка се увакантява пост, който носи 35 000 дуката годишно. С оглед на ползата, която можем да извлечем от неговото деяние, а също и поради това, че наш дълг е да спасяваме душите на паството си, ние трябва да уважим желанието му. Гласуването премина при пълно единодушие, като цитираният размер на доходите, които се освобождаваха с оттеглянето на Чезаре от кардиналския пост, разпръсна окончателно всякакви съмнения. С кратка церемония Александър VI римско освободи сина си Чезаре от клетвата на кардинал и му разреши да се ожени, като му даде нарочната си папска благословия. Изправен пред консисторията, Чезаре Борджия тържествено свали и положи на пода своя богат пурпурен плащ и кардиналската си тиара, поклони се пред своите колеги и пред светия отец, и с гордо вдигната глава излезе от залата на огрения в слънчева светлина градски площад. Беше свободен човек и можеше да започне живота си от начало. Известно време след това Александър се чувстваше опечелен, след като толкова дълго бе живял с надежда, че един ден неговият син Чезаре ще стане папа. Алахуан беше мъртъв, а на него му бе нужен главнокомандващ папската армия, на когото да може да се довери. Затова той се подчини на волята Божия и накрая прие решението на сина си. За неговия силен характер беше необичайно да се подава на депресии. Затова реши да си достави някакво удоволствие, с което да повдигне духа и облегчи болката на натежалото си сърце. Каза си, че един масаж ще го разведри. Александър извика Дуарта и го уведоми, че смята да прекара след обеда в частния си салон. Както винаги, когато му се струваше, че неговите плътски удоволствия могат да дадат на зложелателите му повод за критика, той инструктира Дуарте да обясни на персонала, че масажът му е предписан от личния лекар за укрепване на здравето. Не бе минал и час, откакто Александър се оттегли в частния салон, когато влезе Дуарте и обяви «Имате посетител». Твърди, че е дошъл по важен повод. Изтегнат на кошетката, покрил само слабините си с памучна кърпа, папата каза, без да вдига глава. Ах, Дуарте, когато тези девици приключат с мен, трябва да се оставиш да те поосвежат малко. Техните сръчни ръце са в състояние да прогонят дявола от тялото ти, да внесат светлина в душата ти. Аз лично знам и по-добър начин, каза Дуарте през смях. Александър попита. Кой моли за аудиенция? Френският посланик Жорж де Амбуас, отвърна Дуарте. Да му кажа ли да изчака, докато се облечете? Кажи му, ако е толкова важно да говори с мен, както съм. Нямам намерение да се кръщавам заради него удоволствието, което съм запланувал да си доставя, каза Александър. В края на крайщата, Дуарте, дори един папа има право да обърне малко внимание на тялото си. Не е ли и то създадено от Господ Бог? Не съм силен в теологията, ваше светейшество, отвърна Дуарте. Но ще му кажа да влезе. Нали знаете, французите не се стряскат особено от телесните наслади. Когато френският посланик Жорж Д. Амблас бе въведен в салона, той завари папа Александър VI римско блажено излегнат на кошетката, а две прекрасни създания масажираха гърба и разтриваха мускулестите му крака. Видимо развеселен, неговият придружител Дуарте го представи на домакина и бързо си излезе. Дори обръгналият на всичко и доста освободен да амбуас се стъписа от тази гледка. Но като опитен дипломат, той се овладя на време и когато пристъпи напред, лицето му не изразяваше нищо. Можете да говорите смело, посланико, каза папата. Тези момичета са обучени да не се заслушват в чужди разговори. Но да, Амбуас учтиво отказа. Оказанията на моя крал са никой освен вас да не чуе това, което имам да ви кажа. Папа Александър припряно отпрати с ръка девойките, стана от кошетката и се изправи в цял ръст. Посланикът учтиво извърна очи. Да, Амбоас, вие, французите, сте все едни такива тайнствени, а пък слуховете си пълзят и всичко се знае. Нито вие можете да опазите вашите тайни, нито ние нашите. Ето, сами сме вече. Говорете! Ала Жорж Д. Амбуас се притесняваше да разговаря по такива важни въпроси с голия папа и в смущението си започна да се покашля и заеква. Александър погледна надолу към слабините си и лукаво се усмихна. А се говори, че уж французите били толкова освободени. Отбеляза е хидно той. Добре да ще се облека. Стига сте пълтечили, говорете по същество. Не след дълго, облечен в официалните си папски одежди, Александър придружи Д. Амбуас в своя кабинет. Посланикът започна тържествено. Крал Шарл е мъртъв. Нещастен случай. Ударил си главата в градата на тавана, паднал от коня и спаднал в безсъзнание. Лекарите направили всичко възможно, за да го спасят, но без успех. На трона се е възкачил неговият близък роднина Луи 12 -ти. Упълномощен съм от негово име да ви предам следното. Положението с Неапол и Милано се променя. Френският крал си иска тези два града. Те по право му принадлежат. Александър помисли малко и се намръщи. Трябва ли да разбирам, че ваше едно в крал ги иска и двата? Точно така, ваше светешество. Единият му принадлежи по наследство от неговите предци, другият му се предава от предците на покойния Шарл. Но бъдете спокоен, той няма никакви враждебни намерения към светата католическа църква. Папата се направи на изненадан. Така ли? А аз откъде мога да бъда сигурен? Посланикът сложи ръка на сърцето си. С този жест искаше да покаже, че говори искрено. Надявах се, че ще приемете като достатъчна гаранция моята дума, която е и думата на френския крал. Известно време Александър поседя мълчаливо, дълбоко замислен. Какво иска от мен вашият крал? След като ви изпраща с тази новина и със своите уверения, сигурно има нещо, което много желае. Ето какво започна да амблас. Кралят има едно желание, което само ваше светейшество може да удовлетвори. Става въпрос за брака му с Жана Френска. Кралят помоли да ви предам, че не е удовлетворен ваше светейшество. Драги мой да амбуас, провикна се папата. Кралят не е удовлетворен от брака си с са сакатата уродлива дъщеря на Луи единайсети. Каква изненада е наистина! Вашият крал ме разочарова, очаквах повече от него. Явно не е толкова състрадателен, колкото предполагах. Тонът на посланика стана хладен и официален. Хъпливите забележки на Александър го бяха засегнали. Уверявам ви, свети отче, не става въпрос за нейната красота, бракът им до ден днешен не е консумиран, а младият крал много желая наследник. Избрал ли си е друга? Запита папата, макар да отгатваше отговора. Посланикът кимна. Желая да се ожени за Ана Бретанска, вдовицата на неговия покоен братовчет Шарл VIII. Папата добродушно се изсмя. Аха, сега разбирам. Той иска да се ожени за снаха си, за което му е нужна индулгенция от светия отец. В замяна предлага договор, с който се задължава да брани нашите земи. Тялото на дънблас, до тогава стегнато от напрежение, видимо се отпусна. По същество, свети отче, така стои въпросът, макар че аз бих го формулирал някак по-деликатно. Грамовният глас на папа Александър отекна в залата. Проблемът, с който сте дошли при мен, е много сериозен, приятелю. В десете Божи заповеди си пише: Не пожелавай жената на брат си. Посланникът заекна, видимо объркан, но с ваше позволение, Свети Отче, дори една Божия заповед може да се видоизмени до някъде. Папата се облегна на стола си и изчака, докато се поуспокои и нормалният му тон се възвърне. Това е вярно, посланико. Но преди да помисля дали да сторя на вашия крал голямата услуга, за която ме моли, трябва да ви кажа, че има още нещо, което желая дори повече от безопасността на моите земи. Да, Амблас не каза нищо и папата продължи. Сигурно знаете, че моят син Чезаре Борджия се отказа от кардиналската тиара. Това означава, че скоро ще трябва да се задуми. Неаполитанският крал Федериго има дъщеря, принцеса Росета, която изглежда подходяща партия. Тук влиянието на вашия крал може да помогне. Не мислите ли? Дали можем да разчитаме на неговата подкрепа? Ще сторя всичко, което е по силите ми, свети отче, за да обясня на краля вашите желания и да издействам неговото съгласие. До следващата ни среща бих помолил Ваше Светейшество да обмисли внимателно молбата на краля. Той търпеливо очаква решение на проблема си. Александър изгледа лукаво посланика. Вървете си в мир, да амбуас, и предайте моите поздрави на крал Луи. Може да се окаже, че Франция и Рим имат повод за двойно празненство, ако вдигнем две сватби наведнъж. Чезаре бе изпратил няколко тайни послания до Лукреция в двореца Санта Мария, Дел Портико, с които я молеше да се срещнат насаме, но тя всеки път отговаряше, че е ангажирана, макар да обещаваше, че при първа възможност ще му се обади. Отначало Чезаре се обиди, после обидата му прерасна в гняв. Неговата сестра му беше нещо повече от любовница. Тя беше най-близкият му приятел. Сега, когато толкова много неща в живота и плановете му се бяха променили, той искаше да ги сподели и да се посъветва с нея. Но вече няколко месеца, откакто се е бе омъжила, тя прекарваше цялото си време със своя нов съпруг, принц Алфонсо. Двамата устройваха забави, канеха поети и художници, организираха излети сред природата. Дворецът и се бе превърнал в средище на артисти и музиканти, с което привличаше посетители от близо и далеч. Чезаре се опитваше да не мисли за това, как Лукреция и Алфонсо се любят. Той бе чул слухове за първата им брачна нощ и знаеше, че за разлика от злощастните и преживявания с Джовани Сфорца, тя е приела новия си съпруг в постелята си с наслада и воодушевление. Сега, когато вече не беше кардинал, Чезаре нямаше никакви официални задължения, за да си убие времето. Той с часове изучаваше военна стратегия, като същевременно обмисляше най-подходящите военни съюзи, с които да спомогне за разширяване на папските земи. Той много искаше да поговори за това, и с сестра си, не само с баща си и с неговите съветници. Нима не бе тя човекът, който го познаваше най-отблизо. Сега, когато кардиналските одежди вече не го спъваха, Чезаре прекарваше нощите си в града в пиянски компании и в обятията на кортизанки. В резултат от тези свои безразборни връзки успя да се зарази от сифилис, с което плати скъпо за безразсъдството си, тъй като личният му лекар го използваше като опитно зайче за някакви свои нови церове, и го заставяше да налага пустулите по тялото си с всевъзможни билки и разтопена пемза. След като седмици наред го рязаха, търкаха, налагаха с балсами и киснаха в какво ли не, пустулите изчезнаха. Но на тяхно място останаха грозни белези, които той старателно криеше под дрехите си. Разбира се, неговият лекар веднага си приписа заслугите за излекуването му. След като се почувства по-добре, Чезаре отново изпрати писмо на Лукреция. Два дни не се получи отговор. Накрая, когато той вече се мяташе басилен в постелята си и се заричаше, че ще иде на крака в двореца и, и няма да си тръгне, докато не я види. На вратата, която водеше от стаята му към тайния коридор, се почука. Стреснат. Той се надигна в леглото и зачака. Изведнъж Лукреция се изправи като видение пред очите му, сияеща от щастие и по-красива от всякога. Тя се хвърли към него и той се изправи, за да я целуне но устните им се срещнаха само за миг, след което тя извърна глава. Целувката й беше нежна и приятелска, но без предишната страст. Какво това ли заслужих? извика Чезаре. Сега, когато имаш кого да омайваш, аз не съществувам, така ли? Преди да успее да му отговори, той нацупено и обърна гръб. Колкото и да му се моляше да я погледне в очите, той упорито отказваше. Накрая тя почти се разплака. Чезаре, мили мой братко, обич моя, не ми се сърди нещата в живота се променят. Сега, когато вече не си кардинал, ти ще си намериш жена, която да те обича, и твоят живот също ще бъде пълен. Чезаре се извърна към нея. В гърдите си чувстваше тежест. Сякаш бе погълнал камък. Тъмните му очи блестяха от гняв. Това ли изпитваш към мен след всичките години, прекарани заедно? Само за няколко месеца подари сърцето си на друг. А какво получи в замяна? Тя се опита отново да пристъпи към него. Този път са сълзи в очите. Чес, той ме обсипва с целувки, снежни думи и любов. Тази негова любов изпълва цялото ми същество и най-важното не съм принудена да я крия от никого. Тази любов не е забранена, тя е благословена. Тя е нещо, което никога преди не съм можела да имам. Чезре презрително се изсмя, а всичките ти обещания, че никога няма да обичаш друг мъж така, както си обичала мен. Нима всичко това се промени за няколко месеца? само защото имаш официална благословия, вече се отдаваш изцяло на друг, така ли? Нима той целува устните ти така, както ги целувах аз. Нима твоята плът отвръща на ласките му със същия плам, гласът на Лукреция потрепери. За мен никога няма да има друг като теб, защото ти си моята първа любов. С теб за пръв път споделих тайните на своето тяло, на сърцето си и най-съкровените си мисли. Тя понечи да се приближи и този път той я допусна до себе си обгърна главата му с ръце и придърпа лицето му към своето. Той не се възпротиви. Когато продължи да говори, гласът ти беше нежен, но твърд. Но, скъпи мой чес, ти си мой брат. Нашата любов винаги ще бъде опорочена от грях, защото дори Светият Отец да го позволи в началото. Небесният Отец винаги е бил против. Не е нужно да си кардинал или папа, за да знаеш истината за греха. Тя покри лицето си с длани, когато той изкрещя. Грях ли? Нашата любов била грях. Не приемам това. Любовта ни беше единственото истинско нещо в моя живот и аз няма да ти позволя да я принизяваш. Аз живях и дишах чрез теб. Можех да се примиря, че баща ни обича Хуан повече от мен, защото знаех, че ти ме обичаш повече от всичко на света. Но сега, когато обичаш друг повече от мен, как да се примиря? Чезаре закрачи нервно и стаята. Лукреция седна на леглото и поклати глава. Не обичам друг повече от теб. Просто обичам Алфонсо по различен начин. Той е мой съпруг. Чес, твоят живот те първа започва. Баща ни ще те направи главнокомандващ папската армия, ще печелиш славни битки, както винаги си мечтал. Ще се ожениш и ще си имаш свои деца. Ще бъдеш стопани на собствения си дом. Чезаре, братко мой, животът е пред теб, най-после си свободен. Не ме карай да се чувствам, сякаш аз съм причината за твоето нещастие, защото ти си ми по-скъп дори от светия отец. Той се наведе да я целуне, нежно и собич, като брат сестра си. И усети как част от него изтива и става твърда като камък. Какво щеше да прави без нея? До тази нощ Колче мислеше за любов, мислеше за Лукреция, Колче мислеше за самия Господ Бог, мислите му го отнасяха при нея. Сега се изплаши, че от този момент нататък ще се сеща за нея, само когато отива на война. 18. През следващите няколко седмици Чезаре, целият облечен в черно, намръщен и гневен, крачеше нервно из залите на Ватикана, докато чакаше с нетърпение да започне своя нов живот. Всеки ден той си убиваше времето, като очакваше покана от Луи 12 Римско, новия крал на Франция. Беше напрегнат, искаше поне за известно време да остави зад себе си познатия пейзаж на Рим, спомените за сестра си и за живота си като кардинал. През всичките тези седмици, познатите нощни кошмари започнаха да го навестяват отново, и той не смееше да заспи от страх, че може да се събуди целият плувнал в пот, крещящ от ужас. Колкото и да се опитваше да прогони Лукреция от сърцето и мислите си, той бе обсебен от нея. Всеки път, когато затвореше очи и се опитваше да заспи, я виждаше как му се отдава. Когато папата с нескрита радост го уведоми, че Лукреция отново е бремена, Чезаре ях на коня си и цял ден препуска из околностите на града, полудял от ревност и гняв. Същата нощ, докато се мяташе и стенеше в леглото. На сън му се привидя ярък, жълт пламък. После от огъня изплува миловидното лице на сестра му и той прие това като знак за тяхната несекваща любов. Тази любов най-напред му бе давала живот и топлина, после жестоко го опари, но не преставаше да гори в сърцето му. В онази непрогледна нощ той се закле, че ще носи този пламък винаги със себе си, ще го направи важен символ от личния си герб наред с червения бик на борджиите. От този ден нататък пламъкът на любовта разгаряше огъня на неговата болезнена амбиция. В продължение на много години кардинал Джулиано Деларо Вере си оставаше най-яростният противник на папа Александър. След заточението си във Франция, което последва като наказание за негови унизително провалил се опит да свали папата от престола и да се съюзи с нещастния крал Шарл Осмо Римско, Деларо Вере откри, че от това съперничество не е спечелил нищо освен беди. Човек като него се чувстваше много по-удобно в сумрачните коридори на Ватикана, където можеше да лавира между приятели и врагове и да круи планове за бъдещето. Там кардиналът плуваше в свой води. От изражението на лицето или от тона на събеседника си, той научаваше много повече, отколкото от всякакви писмени съглашения и официални документи. След като веднъж се убеди, че от враждата му с папата няма да излезе нищо добро за него самия, Деларовере ловко смени курса към помирени. Сгоден случай за това беше смъртта на папския син Хуан, когато кардиналът собственоръчно написа на Александър съболезнователно писмо. Покрусен от скръп и същевременно твърдо решен да започне реформи в католическата църква, папата се трогна от вниманието и прие благосклонно съболезнованията на своя някогашен враг. В отговора си той високо оцени жеста и дори покани Деларовере да служи като папски легат във Франция. Колкото и да беше разстроен от загубата, папа Александър не забравяше, че Джулиано де ла Ровере има значително влияние във френския кралски двор и си даваше сметка, че един ден може да прибегне до услугите му. Когато най-после Чезаре получи очакваната покана да посети крал Луи в Шинон, той се застяга за път с две важни мисии. Първата беше да предаде на краля папската благословия за разтрогване на брака между Луи и Жана, а втората да го склони да подкрепи брака му с принцеса Росета. Преди синът му да потегли за Франция, Александър го повика в покоите си. Прегърна го и му подаде пергаментовия свитък с червения папски печат. Ето индулгенцията, с което разрешавам на краля да анулира сегашния брачен договор и да се ожени за Ана Бретанска. Това е много важен документ, защото тук не става дума само за някой, който си е харесал по-хубава булка, а за деликатни политически и държавни дела. Ако кралят не е в състояние да се ожени за Ана, тя може да отцепи Бретан от френския контрол, с което ще нанесе сериозен удар на плановете на Луиза Велика Франция. Той не може ли просто да се разведе с Жана или да изтъкне причини за разтрогване на брака? Попита Чезаре. Александър хитро се усмихна. Изглежда проста работа, но не е. Жана Френска може да е уродливо джудже, но тя е от най-знатно потекло и е много умна. Тя има свидетели, които са готови да се закълнат, как са чули Луи да заявява публично, че я е качил поне три пъти през първата брачна нощ. Освен това, той може да твърди, че по време на сватбата е нямал навършени 14 години и не е бил в състояние да даде съгласие за женитбата си, но нито един от царедворците не би потвърдил под клетва рождената му дата. Е, как тогава смяташ да разрешиш проблема? Запита лукаво Чезаре. Ах, да си папа си има и хубавите страни, възкликна Александър. Една от тях е, че си безгрешен. Аз просто ще променя рождената му дата по подходящ начин и ще издам указ, че всякакви твърдения в противен смисъл са неверни и клеветнически. Не трябва ли да занеса във Франция нещо, с което да си осигуря добро посрещане? Запита Чезаре. Гласът на Александър стана сериозен. Червена кардиналска тяра за нашия стар приятел Жорж Дъмбуас. Дъмбуас иска да става кардинал, учуди се Чезаре. Ами че той е превъзходен посланник. Той отдавна се стреми отчаяно към този пост, отвърна Александър. Но само любовницата му знае защо. Папата притисна Чезаре в прегръдките си. Не знам какво ще правя без теб, сине мой. Погрижил съм се във Франция да се отнасят към теб, както подобава. Нашият папски легат кардинал Деларовере Вере ще те посрещне и лично ще те пази от непредвидени опасности. Дал съм му ясни указания да се грижи за теб като за свой син. И така, когато през октомври Чезаре пристигна по море в Марсилия, придружен от своята огромна свита, кардинал Деларо Вере и цялата мисия на Ватикана при Френския двор го очакваха на пристанището. Чезаре беше облечен в черно кадифе и златен брокат. Дрехите му бяха обвезани с диаманти и други скъпоценни камъни. На обточената му с златен ширит шапка се вееха бели штраусови пера. Дори конете му бяха с сребърни подкови. Явно папската хазна бе обрана до дъно, за да бъде подготвен за път. Кардинал Деларо Вере го прегърна и каза, «Сине мой, аз съм изцяло на твоите услуги. Мой дълг е да защитавам спокойствието и честа ти. Каквото и да желаеш, само кажи и аз ще ти го доставя. Даларовере бе успял да убеди съвета на Авиньон да вземе порядъчен заем, за да посрещне по подобаващ начин високия гост. На другата сутрин появяването на Чезаре в замъка, където трябваше да бъде настанен, премина всякакви граници на показност и разточителство. На тробата си от черно кадифе той носеше бяла елек, украсен с бисери и рубини. Юздите, седлото и стремената на сивия му жребец бяха обковани с злато. Пред него на бели коне яздаха 20 тръбачи с червени одежди, а отзад швейцарски гвардейци с униформите на папската стража в пурпурно и златно. Процесията се допълваше от 30-те му камериери, безброй помощници, пажове и друга прислуга, всички в пишни ливреи. Най-отзад крачеха музиканти, жунглери, акробати, дресирани мечки, маймуни и 70 мулета, натоварени с личния гардероб и богатства на Чезаре, както и с скъпи дарове за краля и придворните. Истински парад на грандомания и суета. Преди да отпътува от Рим, Брандао изрично го бе предупредил да се въздържа от излишна показност, като го увери, че французите няма да се впечатлят от никакви демонстрации на разкош и богатство. Ала Чезаре смяташе, че той повече разбира от тези неща. Деларо и свитата му лично разведоха госта из улиците на града, които бяха празнично украсени с разноцветни транспаранти, знамена и триумфални арки от венци, стрували немалко жълтици на градската хазна. По указание на кардинала всички посрещачи приветстваха Чезаре като кралска особа. Той бе обсипан с дарове от сребро и злато, и после отведен в кметството, където в негова чест бе устроено пишно тържество. Съобразителният дела Ровере бе поканил мнозина измежду най-красивите девойки и елегантни дами в града, защото знаеше, че Чезаре обича женска компания. Следващите няколко дни бяха изпълнени с пиршества и представления а нощите с пиене на изискани вина и танци на млади девици за развлечение на Чезаре и неговата свита. В течение на следващите два месеца много френски градове и градчета се изредиха да му устройват подобни посрещания. Нямаше панаир, на който Чезаре да не беше почетен гост. Конно състезание, на което да не заложи и спечели. Игра на карти, в която да не участва. Тази есен във Франция се случи студена, с ураганни ветрове и градушки, но пред всяко кметство се събираха оживени тълпи, за да наблюдават пристигането на Чезаре Борджия. Той никога не се бе отличавал с особена скромност, тъй сега на драго сърце изтълкува хорското любопитство да зърнат жив папски син като преклонение и възхита пред неговата личност. От това ново чувство за величие му се замая главата. Чезаре стана самонадеян и арогантен, като с си бързо настрой срещу себе си и онези свои домакини – които бяха най-готови и способни да му помогнат. Когато най-после Чезаре и свитата му пристигнаха във Френския кралски двор в Шинон, кралят беше бесен от гняв. Той с нетърпение чакаше вести за разтрогването на брака си, а до този момент никой не се бе сетил да го уведоми дали папата е удовлетворил молбата му, му. В деня на пристигането си Чезаре, както винаги се придружаваше от грандиозна конна процесия и дълъг керван мулета, натоварени с скъпоценности и богати премени. Самите животни бяха покрити с разкошни чулове в жълто и алено, с гербове, на които червеният бик на борджиите се допълваше от жълт пламък, новия символ на Чезаре. Цялата му свита беше облечена в празнични одежди, извезани с капоценни камъни, а на гърбовете на няколко мулета се поклащаха огромни съндъци, чието предполагаемо съдържание караше хората да шушукат загадъчно. Някои казваха, че са пълни с накити и скъпоценности за бъдещата съпруга на Чезаре. Други че вътре има свети мощи и църковна отвар за тържествена литургия и благослов. Ала местните благородници не се впечатлиха особено от целия този цирк. В Италия подобна зрелищност може би щеше да мине за знак на богатство и обществено положение, но сред френската аристокрация тя бъдеше само присмех. Самият крал Луи беше известен с пестовността си и голяма част от царедворците му следваха неговия пример. Не след дълго Чезаре стана обект на открити подигравки по улиците на града. Ала тъй като напоследък бе придобил едно ново чувство на грандомания и суета, без при това да възприеме нищо от мъдростта на баща си или уравновесеността на Лукреция, той остана в блажено неведение за реакциите на хората. Още щом зърна Чезаре да се приближава, крал Луи прошепна на един от съветниците си. Е, това вече е прекалено. Все пак той поздрави въодушевено папския син, като смъка се сдържа да го попита още на място за дългоочакваната височайша индулгенция за разтрогването на брака му. Докато Чезаре, придружен от Джордж Д. Амблас, обхождаше официалния шпалир, за да му бъдат представени по-важните членове на кралския двор, той явно не обръщаше внимание на очудено развеселените погледи, които привличаше от всички страни. Те можеха да му се смеят колкото си искат, но техният собствен крал се отнасяше почтително с него, понеже в джоба си Чезаре носеше документ, заради който кралят би дал всичко. И действително, неколци на млади аристократи имали неблагоразумието да му се присмеят в очите. Бяха така сурово смъмрени от краля, че немяха от изненада. Явно този Борджия е някаква важна клечка, помислиха си те. След като запознанствата приключиха, Чезаре, крал Луи и посланикът Жорж де Амбуас се оттеглиха в една прелесна закътана стая в кралските покои. Стените й бяха покрити с дъбови ламперии, облечени в Дамаска от жълта куприна. Френските прозорци гледаха към прекрасна градина. По алеите между бликащите фонтани се разхождаха пъстри птици, чието звучни песни огласяха залите на двореца. Крал Луи се заеда, успокоява Чезаре. Ти разбираш, скъпи приятелю, че с преминаването си през Италия френските войски по никакъв начин няма да застрашат властта на Ватикана или целостта на папските земи. Нещо повече ако самите вие се натъкнете на трудности при усмиряване на местните владетели и военачалници в Романия, винаги можете да разчитате на значителни по размер френски части, калени в битки, които да ви се притекат на помощ. Благодаря, Ваше Величество, каза Чезаре. Зарадван от щедростта на краля, той бръкна в джоба си и му предаде папската индулгенция. Кралят не скри задоволството си, а когато Чезаре подаде другия запечатан с восък пергаментов свитък на Жорж Д. Амбуас, за да го прочете, по лицето на посланика си изписа смайване и дълбока признателност за това, че бе посочен за кардинал и прият в лоното на висшия католически клир. Обхванато теофория, крал Луи не закъсня да се отблагодари за щедростта на папата. Още на часа той официално обяви Чезаре за дук на Валантинова титла, която щеше да му донесе някой от най-прекрасните замъци и доходни имения във Франция. Чезаре въздъхна с облегчение, защото по пътя от Рим бе изхарчил купища пари за издръжка на свитата си, а знаеше, че ще са му нужни още много, за да събере войски за кампанията в Романя. Щедрият подарък от краля на Франция означаваше, че докато е жив, няма да се притеснява за средства. Тримата мъже вдигнаха чаши за наздравица. После Чезаре попита, как върви подготовката на брачния съюз? Луи се размърда нервно на стола си. Има известен проблем с принцеса Росета. Макар да живее във Франция, като придворна дама на моята възлюбена, кралица Ана, всъщност тя е дъщеря на краля на Неапол, испанка по происход и поданичка на династията Арагон. При това е момиче с характер. Аз не мога просто да я изкомандвам да се омъжи за теб. Чезаре се намръщи, после запита. Мога ли да поговоря с нея, Ваше Величество? Разбира се, каза кралят. Да, Амблас ще уреди това. По-късно същия следобед Чезаре и росета седяха един до друг на каменна пейка в градината на двореца. Въздухът около тях бе пропит суханието на цъфнали портокалови дравчета. Принцеса росета беше доста височка и не особено красива, но се държеше с царствено достоинство. Тъмната и коса беше събрана в опашка на тила, което й придаваше строг вид. Ала към Чезаре се държеше открито и дружелюбно и не се възпротиви двамата да обсъдят предложения брачен съюз. Росета беше приветливо усмихната, но когато заговори, гласът извучеше твърдо. Аз не бих желала по никакъв начин да засегна дука, защото до този момент не съм имала честа да го познавам. Ала тъжната истина е, че съм отчаяно влюбена в един британски благородник, поради което в сърцето ми не е останало място за друг мъж. Чезаре се опита да я разобеди. Отчаяната любов не е добър съветник. Нито пък подходяща основа за съвместен живот, каза той. Ала Росета не се трогна от думите му. Тя го погледна прямо и продължи. Ще говоря откровено, защото във ваше лице виждам човек, на когото мога да се доверя. Вие сте син на папа Александър, а благоразположението на папата, както и папските армии, са много важни за моя баща. Толкова важни, че ако много настоявате, предполагам, че баща ми ще намери начин да ме принуди да се омъжа за вас. Но ви моля да не правите това. Аз няма да мога да ви дам обич, защото сърцето ми вече принадлежи на друг. При тези думи очите й се напълниха със сълзи. Възхитен от прямотата на тази девойка, Чезаре и подаде носната си кърпа. Не бих и помислил да ви принуждавам да се омъжите за мен. Ако моят личен чар не е достатъчен да ви спечели, то вие няма да бъдете моя съпруга. Той се усмихна. Ала вие имате още по-голяма стойност за мен като приятелка. Освен това, ако някога бъда изправен пред съд, ще се възползвам от вашите услуги като мой адвокат. Росета се засмя, развеселена и видимо облегчена. След това принцесата и Чезаре прекараха остатъка от следобеда, наслаждавайки се на своето ново приятелство. Още същата вечер Чезаре се яви пред краля и му разказа за случилото си. Луи не изглеждаше никак изненадан от отговора на Росета, но се зарадва на реакцията на Чезаре. Благодаря ти за проявеното разбиране, каза той. Да ви се намира наоколо някоя друга принцеса, която още да не е влюбена, запиташе го Вито Чезаре смутен от неспособността си, да изпълни даденото пред папата обещание, кралят каза. Решил съм да ти предложа още една титла, дук на Динуа, а към именията, които ти подарих, ще прибавя още две, не по-малко важни. Чезаре се поклони, за да покаже благодарността си, но когато вдигна очи, в тях блестеше лукаво пламъче. Много съм ви признателен, разбира се, но дали цялото това богатство ще ми помогне да си намеря съпруга? Луи изглеждаше смутен и разстроен след отказа на принцеса Росета с твое разрешение, веднага започвам да ти търся партия. Ще изпратя хора да обиколят всички благороднически фамилии във Франция, докато не открият подходяща принцеса. Чезаре стана от креслото и се приготви да се оттегли. Добре тогава ще удължа престоя си във Франция, докато не се намери жена, която да ми подхожда. Фрим папата не можеше да мисли за нищо друго, освен за женитбата на сина си. Той повика кардинал Асканиос Форца и му нареди да се върне в Неапол, и да се застъпи още веднъж пред краля. След няколко седмици обаче, кардиналът се върна без успех. Росета продължавала да се противи, а между останалите млади жени нямало подходяща партия, която да е съгласна да се омъжи за Чезаре. Освен това, при престоя си в Неапол кардиналът бе научил и други тревожни новини. На юг се говорило, че Луи 12 Римско се готви за ново нашествие в Италия, за да си възвърне наследствените права над териториите на Неапол и Милано. Вярно ли е това? Попита сфорца папата. И какво смятате да предприемете по въпроса? Александър се разгневи от въпросите на Асканио. Той не бе свикнал да го разпитват по подобен начин. Освен това не можеше нито да излъже, нито да каже истината. Накрая отвърна. Бих предприел нещо, ако в момента моят син Чезаре не беше заложник в двора на самия френски крал. Един доброволен заложник, при това доста добре облечен и задоволен, отбелязаха пливо кардиналът. Нищо чудно, след като отнесе със себе си цялата хазна на светата католическа църква, за да си огажда по пътя. Или за да привлече някоя богата мома и да сключи брачен съюз, който би могъл да се превърне в заплаха за самия Рим. Обхванат от ярост, Александър не можеше да слуша повече. Скъпи ми кардинале, прогърмя гласът му. Позволи ми да ти припомня, че тък му твоят брат, Мавара, предизвика първото френско нашествие. Докато Рим бе предаден, защото нито един от династията Арагон не е съгласен на брачен съюз с нас. И така, те не ми оставиха никакъв избор. Значи е вярно това, че вече сте се съюзили с Франция против Арагон? Попита Асканиус видимо злорадство. Александър Смъка се овладя да не избухне. Той се изправи на крака, посочи вратата и каза: Напусни веднага. Това, което току-що каза, граничи с Ерес. Съветвам те да помолиш за прошка за клеветите, които изрече, или още тази нощ ще си получиш последното причастие и ще бъдеш хвърлен в Тибър. Кардинал Сфорд се оплашено избяга от папските покой, но грамовните рогатни и обиди на Александър продължаваха да го преследват по петите, докато тичаше надолу по стълбите на двореца. На няколко пъти се препъна. Сърцето му биеше лудо от страх и той си каза, че трябва колкото се може по-бързо да напусне Рим и да се прибере в Неапол. През следващите няколко месеца папа Александър остави на страна всякакви свои официални задължения и посвети всичките си сили на търсенето на нов съюз. Той отказваше да приема посланиците на Венеция, Флоренция, Милано, Неапол, всеки, който не водеше съпруга за неговия син Чезаре. Във Франция, след няколко месечно очакване, крал Луи покани Чезаре в покойте си и радостно обяви. Имам добри новини. Ако ти и светият отец сте съгласни, намерил съм ти прекрасна партия. Шарлот де Албре, красива и интелигентна девойка, сестра на краля на Навара. Зарадван и видимо облегчен, Чезаре незабавно изпрати послание на баща си, с което искаше разрешение да се ожени и да удължи още престоя си във Франция. Тържествената литургия в Свети Петър бе приключила. Папа Александър се чувстваше дълбоко обезпокоен. Папата току-що бе получил послание от сина си. Сега той коленичи пред ултара под бдителния поглед на Мадоната и се опита да размисли. През всичките 35 години, когато бе служил като вице правен съветник на неколци на папи, и през последните 6, когато сам бе папа, той никога не се бе изправил пред такава ужасна дилема. Съюзът с Испания винаги бе представлявал опора за неговата власт, както като божи служител, така и като държавник. През цялото време той бе успял да поддържа равновесие между двете чужди сили – Франция и Испания като същевременно се ползваше с подкрепата и на двете. Ала след смъртта на Хуан, неговата вдовица Мария Енрикес бе убедила кралица Исабела, а с нея и крал Фердинанд, че Чезаре Борджия е истинският убиец на брат си. В резултат от това нито една благородническа фамилия от династията Арагон, нито в Испания, нито в Неапол или Милано, не би допуснала нейна дъщеря да се омъжи за сина на папата. Александър бе претърсил всички градове, бе разговарял с безброй посланици и бе предлагал земи, и богатства, но все не можеше да намери подходяща партия и здрав брачен съюз за Чезаре. Той бе длъжен да стори това, ако искаше да спаси фамилията Борджи от разруха и гибел. Нужна му беше подкрепа за папската власт и разчиташе на помощта на неаполитанските и миланските армии, за да обедини папските земи и да смаже съпротивата на алчните местни феодали. Дори бракът на дъщеря му Лукреция с Алфонсо, неаполитанския наследник на династията Арагон, бе уреден с тайната надежда за бъдещ съюз между Чезаре и сестрата на Алфонсо, принцеса Росета. Ала Росета бе отказала и неговият син, когато бе изпратил да се ожени за испанска принцеса, в крайна сметка си бе намерил френска принцеса за съпруга. Значеше ли това, че папската власт му се изплъзва от ръцете? Той сплете молитвено ръце, наведе глава пред величествената мраморна статуя на Мадоната и я помоли да просветли разума му. Както сигурно знаеш, Божия майко, Моят син Чезаре ме пита дали може да вземе френска принцеса за жена. А пък в същото време негово католическо величество Луи XII Римско му предлага помощта си при обединяване на земите, които по право принадлежат на църквата. Той ще изпрати френски войски, които да го подкрепят в боя. В главата на Александър се блъскаха тревожни мисли. Той трескаво претегляше всички обстоятелства, които определяха неговия избор. Ако дадеше съгласието си за брака между Чезаре и Шарлот. Дали това нямаше да му струва не само Испания и Неапол, но и любимата му дъщеря? Нейният съпруг Алфонсо беше принц на Неапол, а един съюз с Франция без друго щеше да разруши брака й. Но пък какво щеше да стане с фамилията Борджия, ако откажеше на французите? Тогава крал Луи щеше да нахлуе в Италия с или без негово разрешение. Нещо повече. Той щеше да сложи на папския престол кардинал Деларовере, ако французите навлезеха през Милано. Александър не се съмняваше, че Лодовико ще избяга без съпротива. Нещо повече, ако Неапол се вдигнеше на оръжие, какво щеше да стане с неговия син Хофра и жена му Отчаяно папата търсеше поне един разумен довод, за да предпочете Испания пред Франция и да лиши своя син Чезаре от неговата френска годеница. Ала дългите часове, прекарани на колене в молитва или в нервно крачене и спокойте му, не доведоха до желаното решение. От друга страна обаче, ако превъзходно обучените френски войски помогнаха на Чезаре да си възвърне земите, узурпирани по настоящем от местни феодали и военачалници, той щеше да бъде коронясан за дук на Романя, с което безопасността на Ватикана щеше да бъде осигурена веднъж за винаги. Цяла нощ папата остана в Параклиса, загледан в примигващите свещи. Молещ за вдъхновение свише. Едва в ранните часове на следващата утрин, той взе решение, макар и с неохота. А когато се върна в покоите си, там го очакваше Дуарте Брандао, който като никой друг разбираше неговата вътрешна борба. Дуарте, приятелю, каза Александър. Обмислих въпроса с всичкото внимание, на което съм способен, и стигнах до решение. Имам нужда от парче пергамент, за да напиша своя отговор и най-после да положа глава на възглавницата и да се наспя. Дуарте забеляза, че седнал зад бюрото си, за пръв път папата изглеждаше стар и уморен. Той му подаде собственото си перо. Когато го пое, Ръката на Александър трепереше, но посланието му до Чезаре беше кратко. То гласеше само «Скъпи мой синко! Отлична партия! Пристъпвай към действие!» В деня, когато във Франция се провеждаше сватбата на Чезаре Борджия и Шарлот Далбре, Албре, в свещения град Рим се организираха в празненства. По нареждане на папата вечерното небе бе озарено от гигантски фойерверки, а обикновено тъмните улици бяха светли като ден от запалените грамадни огньове. Градът ликуваше, Радостта народна не знаеше граници. Лукреция, която си беше у дома в Санта Мария Дел Портико заедно с принц Алфонсо, наблюдаваше с ужас огромната клада, запалена току от прозорците на двореца й. Не, че не се радваше за брат си, понеже тя все още много го обичаше. Но какво щеше да стане с скъпия и съпруг, за когото новият политически съюз беше истинска катастрофа? Когато до тях достигна новината, че кардинала Скани Форца е избягал от града, Придружен от още неколци на, на кардинали, приближени до Неапол, Алфонсо бе изпълнен с объркване и страх за бъдещето, докато двамата с Лукреция наблюдаваха пламтящите огньове на улицата. Той я притисна в прегръдките си. Ако французите нахлуят в Италия, семейството ми е в смъртна опасност, каза тихо той. Аз трябва да замина за Неапол да командвам войската. Баща ми и Чичуми ще имат нужда от мен. Лукреция се притисна към него. Светият Отец ме успокоява, че живота ти никога няма да бъде в опасност, защото той не ще допусне политически раздори да помрачат нашата любов. Алфонсо погледна Лукреция. Макар и 18 годишен, в очите му се четеше дълбока печал. Нима вярваш на това, скъпа моя Лукреция, същата нощ, след като се любиха, двамата останаха да лежат будни в мрака. Най-после Лукреция се отпусна и заспа, когато дочу равномерното и дишане. Алфонсо се смъкна тихичко от леглото, отиде в конюшнята, ях на коня си и препусна на юг, към замъка Колона. Оттам на сутринта щеше да се отправи на път към Неапол. След като разбра за бягството му, папа Александър изпрати стражи да го заловят и върнат обратно. Алфонсо нямаше друг избор, освен да остане в Колона или да се върне доброволно в Рим, защото ако продължеше за Неапол, папските войски щяха да го арестуват и да го отнесат вързан във Ватикана. Ден след ден той изпращаше на Лукреция пламенни писма, с които я молеше да се пренесе при него, но нито едно от писмата му не стигна до нея, защото куриерите на Ватикана ги предаваха право в ръцете на папата. Лукреция не помнеше да е била някога по-нещастна. Тя не разбираше защо Алфонсо не й пише. Без него се чувстваше ужасно самотна. Ако не беше бременна в шестия месец, сигурно щеше да го последва в Неапол. Но сега не се чувстваше достатъчно силна за такова тежко пътуване. През изтеклата година вече бе загубила едно дете, падайки от кон. Освен това, дворецът й вече беше обкръжен от стражи на Ватикана, пратени от баща й, за да й попречат да избяга. Чезара остана във Франция дълго след сватбата си с Шерлот. Двамата прекараха няколко месеца в един неголям замък в живописната долина на река Луара. Шарлот беше красива и интелигентна, както бе обещал крал Луи, и за пръв път от много време Чезаре се почувства по-успокоен. Тя излъчваше забележително спокойствие, а докато се любеха, Чезаре изпитваше истинско блаженство, а всеки ден той се раздираше от вътрешна борба, защото дълбоко в сърцето си продължаваше да копнае полукреция. Известно време присъствието на Шарлот в неговия живот притъпи амбициите на Чезаре за успех, власт и завоевание. Младата двойка прекарваше дни наред в дълги разходки, пеша или слодка по реката в четене на книги. Двамата много се смееха, докато Чезаре се опитваше да научи младата си съпруга да плува и лови риба. Една вечер Шарлот му призна, аз те обичам истински, както не съм обичала друг мъж през живота си. Въпреки обичайния си цинизъм и недоверчивост, Чезаре усети, че и вярва. При все това думите и не значиха за него това, което би трябвало да означават. Всичко беше много странно. Макар да се опитваше отново да се влюби, нещо сякаш му пречеше. Докато прекарваха нощите си, като се любеха или лежаха прегърнати край огъня на камината, Чезаре се питаше дали над него не тежи проклятие, както на времето бе предположила сестра му. Дали наистина неговият собствен баща не го бе принесъл в жертва на змията в райската градина. В нощта, когато Шерлот му съобщи, че е бременна с неговото дете, той получи спешно послание от папата. Незабавно се върни в Рим, за да изпълниш дълга си, гласеше писмото. Духовенството прави заговор против мен. А сфорца е поканил Испания да нахлуе в италианските земи. Чезаре каза на Шарлот, че трябва да се завърне в Рим и да оглави папските армии, да възвърне за Ватикана земите на Романия и да установи силна централна власт. Докато не осигури на борджиите такава могъща държава, която да е в състояние да оцелее след смъртта на папата и след неговата собствена смърт, каза той, животът на Шарлот и техните деца щеше да бъде в опасност. Междувременно, добави Чезаре, тя и на роденото и дете трябва да останат във Франция. Докато Чезаре се стягаше за път, Шарлот се опита да запази присъствие на духа, но в деня на отпътуването му тя не издържа и обляна в сълзи, се вкопчи отчаяно в него, докато той се опитваше да се качи на коня си. Чезаре слезе, прегърна я и усети как тялото й трепери. Моя скъпа Лоти, каза нежно той, ще ви прибера с детето при себе си веднага, щом мога. Не се бой за мен, още не се е родил италианец, който да ме убие наведе се и нежно я целуна. С тези думи Чезаре се метна на своя напет бял жребец и препусна през портата на замъка. 19. Александър не издържаше да гледа сълзите на Лукреция. Макар да си даваше кураж за пред хората, когато двамата оставаха насаме, тя се затваряше в себе си и почти не разговаряше с него, освен доколкото повеляваше учтивостта. Дори когато той прати да повикат Джулия и Адриана, която доведе първородното дете на Лукреция със себе си, това не повдигна духа й. Сега четиримата прекарваха вечерите си в мълчание. На Александър болезнено му липсваха някогашните оживени разговори, а падналата духом Лукреция му причиняваше неописуема болка. За пореден път в живота си Лукреция се чувстваше безсилна да промени собствената си съдба. Макар да не винеше баща си за съюза с Франция, разбираше желанието на своя съпруг да се притече на помощ на собствения си род. Ала тя не можеше да се примири с тъжната истина, че заради политически различия и интриги, двамата с нейното народено дете са принудени да живеят без съпруг и баща. Съдбата й се струваше непоносима. Опитваше се да спори със сърцето си, но то отказваше да се вслуша в гласа на разума. Освен това, Лукреция се питаше по сто пъти на ден защо нейният любим съпруг не й пише. След като няколко седмици наблюдава безпомощен как дъщеря му потъва все по-дълбоко в бездната на отчаянието, папа Александър замисли план, който според него можеше да й помогне. Лукреция беше извънредно интелигентна жена. Освен това беше волева и със силен характер, по което приличаше на баща си. Беше наследила до голяма степен и неговия личен чар, макар той да не се проявяваше в последно време. В плановете си за Лукреция, папа Александър се замисли дали да не й подари част от земите на Романия. Разбира се, след като Чезаре спомогнаше за тяхното обединение, понеже се надяваше, че известен опит в държавното управление ще й бъде от полза за в бъдеще, а същевременно ще я отвлече от мъката и този нейн глупав съпруг се беше окопал в замъка Колона, като упорито отказваше да се върне в Рим. Нямаше съмнение, че тъгува по младата си жена. Но след като тя толкова месеци не му бе отговорила на писмата, може би си мислеше, че вече го е прежалила. Папата се принуди да изпрати Севион, испанския капитан, който бе държал меча си изваден над главите им по време на сватбената церемония. Да ходатайства пред краля на Неапол да придума Алфонсо да се върне при семейството си. Александър започваше да губи търпение от всичкото това хленчене наоколо. Макар самият той да не се бе отличавал с особен стоицизъм през своя дълъг живот, неговите собствени страдания му се струваха много по-достойни от капризите на тия младежи. В живота си човек можеше да има, Бог знае колко любовни връзки. Ако за всяка от тях страдаше по-толкова, нямаше да му остане време да си свърши ежедневната работа да не говорим за Божиите дела. И така, след дълъг размисъл и съветване с Дуарте, папата реши да направи Лукреция управител на една територия, наречена Непи. Красива област, която бе отнел от кардинал Ласканио Сфорца след бягството му в Неапол. Понеже Лукреция беше в напреднала бременност, Александър съзнаваше, че трябва да бъде много внимателна и даде повече време за път. Той смяташе да изпрати многобройна въоръжена свита да я придружава по време на пътуването, както и по златена носилка. В случай, че се измори да язди. Намислил бе да проводи Дон Микелото да я охранява през първите дни на новото място, докато се убеди, че нищо не я заплашва. Освен това, Лукреция щеше да се нуждае от политически съветник, който да я научи на тънкостите на държавното управление. Папа Александър съзнаваше, че някои висши духовници ще се възпротивят на назначаването на Лукреция за областен управител. В края на крайщата тя бе само жена. Лукреция обаче бе израсла и възпитана като държавник. Нямаше никакъв смисъл всичко това да отива на вятъра, само защото се бе родила жена. В жилите и течеше кръвта на борджиите и нейните вродени способности трябваше да се използват. Папата не изпитваше подобна привързаност към най-младия си син Хофре, а неговата съпруга Санча извикваше у него открита неприязан. Той си даваше сметка, че това отчасти се дължи на раздразнението му от нейния войчо, краля на Неапол, чиято дъщеря Росета бе отказала да се омъжи за сина на папата. Какво невероятно нахалство! Какво безочи! Нещо повече! Александър не си правеше никакви иллюзии. Той прекрасно знаеше, че един крал винаги може да заповяда на дъщеря си да се омъжи за Чезаре, а онзи не го бе направил. В крайна сметка, заключи той, лично кралят на Неапол, а не неговата дъщеря, бе отхвърлил сина му, Санча, неаполитанската принцеса, за която се бе оженил малкият му син, беше упорито и своенравно равно момиче. Нещо повече, до този момент тя все още не бе родила на Хофре наследник. А пък си падаше нещо и по чужди мъже. Колко по-хубаво щеше да бъде, ако Хофре бе станал кардинал, а Чезаре се бе оженил за Санча. В края на крайщата той щеше да изтъпи на шията. Александър извика своя най-малък, 17-годишен син в покоите си. Хофре влезе широко усмихнат, но макар да не се оплакваше, от пръв поглед се виждаше, че силно накуцва какво се е случило? Попита го Александър, но без да се разтревожи особено, дори без да го прегърне. Нищо от татко, отвърна Хофре с наведена глава. Раниха ме в бедрото, докато се упражнявах в фехтовка. Александър се опита да се сдържи, но некадърността на сина му силно го дразнеше. Хофре беше рус, с открито приветливо лице, очите му не издаваха блестящ ум като на сестра му, нито мрачната хитрост на Хуан или огнената амбиция, която блестеше в погледа на Чезаре. Всъщност в очите на малкия си син, папата не успяваше да прочете абсолютно нищо и това го тревожеше. «Искам да придружиш сестра си до Непи», каза Александър. Тя се нуждае от закрилата на някого, когато обича. Лукреция е сама жена, скоро ще ражда и се полага смяна на климата. Хофре се усмихна и кимна с глава. Това ще ми достави голямо удоволствие, ваше светейшество. А също и на моята съпруга, която много обича Лукреция и също се нуждае от смяна на климата. Александър следеше внимателно изражението на сина си. Любопитен бе да види дали то ще се промени, когато му нанесе поредния удар, макар да бе готов да се обзаложи, че ще си остане същото. Не съм споменавал изобщо съпругата ти, както и викаш, да те придружава. Тя няма да дойде с теб, за нея имам други планове. Ще й предам, каза глуповато Хофре. Но съм сигурен, че няма да й стане приятно. Александър се усмихна. Той не бе очаквал нищо повече от сина си и синът му не го бе изненадал. Не можеше обаче да се каже същото за Санче. Още този следобед, когато научи новината, тя ядовито се нахвърли върху Хофре. Кога най-после ще станеш повече мой съпруг и по-малко син на баща си? Развика се тя. Хофре я огледа внимателно, озадачен от думите й. Папа Александър не е само мой баща, защити го той. Той е и светият отец на всички нас. Ако откаже да му се подчиня, поемам голям риск. Знай, че поемаш още по-голям риск. Ако той ме принуди да остана самичка тук, докато те няма хофре, предупреди го Санча, след което се разплака от бесилие. Когато трябваше да се омъжа за теб, самата мисъл ми беше противна. А сега, когато започнах да се привързвам към теб, ти позволяваш на баща ти да ни раздели, Хофре се усмихна. Но този път в усмивката му имаше нещо хитро и лукаво. Имало е моменти, когато с удоволствие се лишаваше от компанията ми. За да можеш да бъдеш с брат ми Хуан, Санче спря да плаче и замръзна на мястото си. Ти беше още дете, а аз се чувствах толкова самотна. Хуан ми беше отеха, това е всичко. Хофре продължи невъзмутим. Според мен ти го обичаше, защото на погребението му плака повече от всички. Не ставай глупак, Хофре, извика Санча. Плаках, защото се боях за себе си. Нито за момент не съм вярвала, че брат ти е убит от чужд човек. Хофре застана на штрек. Погледът му се изостри, стойката му се промени, раменете му станаха някак по-широки дори изглеждаше сякаш по-висок от преди. Да не би да намекваш, че знаеш кой уби моя скъп брат, запита той. В този миг Санча си даде сметка, че в съпруга и е настъпила някаква промяна. Той вече не беше онова момче, което познаваше. Тя пристъпи към него, пресегна се и обви ръце около шията му. Не му давай да ни раздели, помоли се тя. Кажи му, че и аз трябва да дойда с теб. Хофре я погали по косата и я целуна по върха на носа. Ти му го кажи, отвърна той. След всичкото изминало време усещаше, че още и се сърди заради Хуан. «Кажи му каквото искаш, пък нека да видим дали теб ще те послуша повече». И така Санче се отправи към покойте на папата и поиска аудиенция. Когато влезе, Александър седеше на трона си. Той току-що бе приключил делови разговор с венецианския посланик, който си излезе от залата за аудиенции в доста кисело настроение. Санче застана пред него. Поклони се едва едва и изобщо не си направи труд да целуне пръстена или крака му. Ала заради това, което и бе намислил, папата бе готов да й прости тези дребни опущения. Санче заговори, без да чака позволение, в крайна сметка тя беше дъщеря и внучка на крале. В този ден повече напомняше своя дядо крал Феранте, от когото и да било друг. Черната и коса падаше свободно по раменете, несресана и неприбрана в прилична прическа. Какво чувам, нямало да бъде изпратена с моя съпруг и моята мила сестра в Непи. От мен се очаква да стоя в Ватикана, далеч от тези, които обичам. Александър демонстративно се прозина. От теб се очаква, скъпа моя, да правиш това, което ти се каже, колкото и да ти е трудно. Санча тропна разгневено с крак. Този път старецът наистина бе прекалил. Хофре е мой съпруг, а аз негова жена. Мястото ми е до него, и ако съм длъжна да слушам някого, това е той. Папата се засмя, но очите му бяха твърди като стомана. Скъпа ми Санча, твоето място всъщност е в Неапол, при твоя безразсъден вуйчо в земите на оня див звяр, дядо ти Феранте. И ако не се научиш да си държиш устата, аз без друго ще те изпратя там. Не можете да ме оплашите, ваше светейшество, тросна се тя. Аз се боя от по висша сила и се моля само на Бога. Внимавай какво говориш, дете е предупреди е Александър. Мога да наредят да те обесят или изгорят наклада като еретичка и тогава ще има да чакаш, докато отново се съберете с твоето мъжле. Санчес стисна челюсти, и я правеше безразсъдна. Изгори ме наклада, щом желаеш. Но преди това ще предизвикам такъв скандал, че всички да чуят, защото в Рим вече нищо не е това, което изглежда, но истината рано или късно ще излезе наяве. Когато Александър се изправи на крака, Фигурата му беше толкова величествена, че Санча инстинктивно се отдръпна. Ала само след миг тя се окопити, събра всичката си воля и отново пристъпи напред. Но когато отказа да сведе очи пред свещения взор на папата, той изпадна в ярост. Ако той е поплювко съпруга ти и не можеше да я усмири, тогава папа Александър щеше да го стори. Още утре си заминаваш за Неапол, обяви той. И ще предадеш от моя име на краля, че ако той не иска нищо мое, той аз не желая нищо от него. Преди да си тръгне, със символична охрана и почти без пари за изпът, тя каза на Хофре «Твоят баща има повече врагове, отколкото подозираш. И един ден ще свърши зле. Дано само да съм наблизо, че да го видя». Когато крал Луи, облечен в богат, брокатен плащ, избродиран с златни пчели, пристигна в Милано, редом с него яздеше Чезаре. Придружаваха ги кардинал Деларовере, кардинал Д'Амбуас, де Ерколе де Есте, дукът на Ферара и окупационна армия от 40 000 бойци. Лудовико с Мавара беше почти разорен от плащане на наемни войски, но те не можеха да се сравняват с добре обучената френска армия. Съзнавайки, че поражението е близо, Лудовико изпрати двамата си синове и брат си Асканио в Германия под закрилата на своя зет, император Максимилиан. И така, след тази лека победа, крал Луи XII Римско се обяви за дук на Милано. Той не пропусна да благодари на папата за неговата благословия, както и на сина му Чезаре за помощта. По време на огледа на града първото място, което кралят посети, бе дворецът на Сфорца. Интересуваха го големите дъбови ракли с заключалки, конструирани лично от Леонардо да Винчи, за които се говореше, че са пълни догоре с злато и скъпоценности. Ала когато ги отвори, те се оказаха празни. При бягството си Лудовико бе отнесъл всички скъпоценности и над 240 000 доката. Ала и без тях в двореца на Лудовико имаше предостатъчно богатства. От прочутите конюшни на Сфорца с великолепните рисунки на расови коне до стенописа на тайната вечеря в манастира Санта Мария дело на Великия Леонардо. Само, че кралят никак не се трогна, когато неговите стрелци използваха за мишена Леонардовата глинена статуя на кон, издигната на сред градския площад, и за кратко време я е сринаха с земята. За културните граждани на Милано французите бяха прости варвари защото плюеха по паркета в дворците и опустошаваха улиците на града. Ако земите на Романя бяха обединени, френското нашествие щеше може би да спре до там. Ала те бяха разпокъсани и разединени. Александър разбираше, че тък му сега е моментът да си ги отвоюва обратно, защото те в края на краищата си оставаха папски земи. И само благодарение на неговата щедрост и доброта у нези алчни феодали и военачалници бяха получили правото да ги управляват вече толкова време. Сега пред Чезаре стоеше задачата да прогони тия дребни местни владетелчета от троновете им, за да завладее останалата част от териториите, съставляващи папските земи, и оттам да обедини Италия и да донесе слава и богатства на фамилията си и на Рим. След като се установи в Непи, Лукреция воодушевено се впусна в освояване на административни умения и поемане на своите нови държавнически функции. Тя създаде законодателен орган и полиция, която да следи за съблюдаването на приетите закони. И да поддържа обществения ред. Както бе видяла на времето от баща си, всеки четвъртък Лукреция канеше гражданството в двореца, за да изкажат своето недоволство и оплаквания от властта и правеше всичко възможно за отстраняване на нередностите. Лукреция имаше вроден държавнически усет и скоро нейните поданици се влюбиха в нея. През времето, прекарано заедно, Хофра и Лукреция си бяха взаимна отеха в отсъствието на Алфонсо и Санча. Независимо, че не винаги му беше леко с са Санча. Без нея Хофре бе изпаднал в дълбоко униние. Сега, докато Лукреция се учеше да управлява под властните й земи, Хофре прекарваше времето си в лов и езда из живописните околности на Непи. По този начин и за двамата дните минаваха по-леко, като награда за превъзходната и вярна служба месец след като Лукреция встъпи в длъжност като управител на областта папа Александър убеди съпруга и Алфонсо да се завърне при нея. За целта той великодушно дари на младото семейство от двореца, в който живееше Лукреция, целия град и околните земи. Преизпълнени от щастие, двамата влюбени така и не се сетиха да запитат папата какво ще иска в замяна за щедростта си. Александър изчака да минат няколко седмици, преди да посети Лукреция и Алфонсо в новия им дом. За повече нямаше търпение, просто защото не оставаше много време. На втория ден от престоя си в Непи, по време на убилния семейен обяд, той запита Лукреция дали не би се върнала в Рим, за да роди там детето си. За по-убедително той подчерта, че годините му натежават и би се почувствал неизказано щастлив да види своето ново внуче. Щастлива, че съпругът и се е върнал при нея и зарадвана от възможността да се събере отново с Джулия и Адриана. Лукреция се съгласи, а пък Алфонсо, който и се бе заклел, никога повече да не я оставя сама, тръгна с нея. И така Лукреция се завърна в Рим, придружена от съпруга си Алфонсо и брат си Хофре. Когато стигнаха до градските врати, те откриха, че папата е изпратил оркестър, мимове и жонглери да ги посрещнат. По време на нейното отсъствие, дворецът на Лукреция Санта Мария Дел Портико бе пребоядисан и украсен с копринени тапети и пишни гублени. Лично папата се притече да я посрещне у дома и я поздрави с добре дошла. Какъв блажен ден! Възкликна той, като я прегърна толкова крепко, че въпреки деликатното си състояние тя усети как краката й се отделят от пода. Милата ми дъщеричка се завръща, а не след дълго и синът ми Чезаре. Този победоносен герой също ще си дойде у дома. Александър прегърна дори и Хофре, макар и с неохота, защото трудно сдържаше радостта си. В този ден той си каза, че Бог е чул всичките му молитви. Не след дълго възстоносци донесоха новината, че Чезаре е нахлул в Неапол. След още няколко дни Лукреция роди здраво момче, което кръстиха Родриго на дядо му. Радостта на Александър наистина не знаеше граници. Изнемощял от вълнение, той припадна и остана цял ден на легло. Ала още щом се съвзе, започна трескаво да се готви за кръщавката на своя внук. 20. бойни доспехи от черна стомана, яхнал великолепен бял жребец, Чезаре Борджия бе свикал военачалниците си пред вратите на Болоня там към неговата армия от швейцарски и германски наемници, италиански артилеристи и испански офицери се бе присъединил значителен контингент калени в битки френски ветерани. Крал Луи бе изпълнил обещанието си. Следван плътно от своя знаменосец, който развяваше белия стандарт с нападащ червен бик, символ на фамилията Борджия, Чезаре сега яздаше начало на колона от 15 000 бойци, която скоро се заизвива като гигантска змия по шосето от Болония за Римини, на път към градовете Имола и Форли. Позлатеният бик, гравиран върху нагръдника на Чезаре, ярко блестеше на обедното слънце. Доспехите му бяха от нов, олекотен вид, който позволяваше по-голяма свобода на движенията, като при това осигуряваше надежна защита. С тях той можеше да продължи да се бие дори пеша, ако по някаква причина останеше без кон. Всеки един от бойците му, тежко въоръжени мъже, яхнали могъщи жребци, представляваше ефикасна бойна машина срещу която мълци на врагове смееха да се изправят и още по-малко да я спрат. Ездачите от леката кавалерия бяха облечени с ризници от гъсто преплетени стоманени брънки и корава, специално обработена кожа и въоръжени с мечове и леки остри копия. Пехотата беше съставена от яки швейцарци с страховити триметрови пики, италиански бойци с най-разнообразни въоръжения и яки германци с арбалети и малокалибрени, дългоцевни пушки. Ала най-смъртоносното оръжие в целия арсенал на Чезаре беше мощната италианска артилерия под командването на капитан Витовители. Укрепените градове и Мола и Форли отдавна създаваха проблеми в областта Романя. Някога те и прилежащите към тях земи се намираха под управлението на Джироламо Риарио. Необуздания, воинствен наследник на могъща северно фамилия и син на стария папа Сикст. Джироламо се бе оженил за Катерина Сфорца, племенница на Лудовико, владетеля на Милано, докато тя беше още дете. 12 години по-късно той бе станал жертва на убийство, а неговата съпруга Катерина, междувременно пораснала и обзета от изгаряща жажда за мъст, вместо да се оттегли в манастир, се бе метнала на коня и бе повела войски след убийците на мъжа си. Когато престъпниците, местни аристократи, бяха заловени и изправени пред нея, Катерина им отмъсти по най-кръвожаден и ужасяващ начин. Тя собствено ръчно отряза гениталиите им с меча си, вдигна ги от земята, сленената си кърпичка и ги завърза около шиите им с панделки, които извади от собствената си коса. С това тя искаше да им покаже, че предателите не бива да се плудят. Тези земи сега са само мои, извика тя, гневно надвесена над наказаните. Не по своя желание останах вдовица. След това тя продължи да гледа как кръвта изтича на тънки червени струйки по земята от обезобразените им тела, докато убийците на мъжеи постепенно се превърнаха в кочанени и стинали трупове. А какво ли би им сторила, ако истински обичаше Джироламо? Веднага след завръщането си Катерина обяви Имула и форли за владение на своя син, Ориарио, кращелник на папа Александър. А когато веста за жестокото наказание на убийците на Джироламо се разпространи из градчетата и земите й, Катерина стана не по-малко известна с кръвожедността си, отколкото беше със своята красота. Тя умееше безпощадно да мъсти на враговете си, не по-зле от който и да било мъж, а същевременно беше прелесна и женствена като докеса. Катерина отделяше много време за децата си, а за развлечение обичаше да си смесва сама разнообразни мехлеми за безупречната си бяла кожа, избелители за сламено русата си коса и лусиони за едрите си, твърди гърди, които често излагаше почти голи на показ дълбоко декултираните си рокли. Освен това, тя използваше дървени въглища, за да полира до блясък белите си равни зъби, а се мълвеше, че има специална тетрадка, в която си записваше имената на мъжете, които бе омагиосала. В сълцата извладенията и се носеха легенди за нейния неотолим сексуален апетит, по който можеше да съперничи на най-ненаситния мъж. Катерина Сфорца беше типична ренесансова личност, чаровна жена с мъжка храброст и сила на духа, съчетани с богата култура, хладен и бърз ум и безкруполна воля. Катерина се омъжи повторно, но след известно време вторият и съпруг също бе убит. Изпаднала в ярост, тя си отмъсти, като накара да разчекнат убийците на мъжа си, да изтръгнат крайниците им. А след това останките от телата им, още живи, собственоръчно на кълца на парчета с меча си. Три години след този случай, тя се омъжи още веднъж. Този път за Джовани Медичи, Джио. От когото роди син, нарече го Бандонеир и той беше любимото й дете. Тя обичаше съпруга си Джио, дори грозотата му я привличаше по особен начин. А през нощите, прекарани заедно в спалнята й, той успя да я убеди, че е повече мъж от всички, които бе познавала до тогава. Ала не изтече и година и Катерина отново вдовя. На 36 години тя бе станала толкова кръвожадна и озлобена от живота, че поданиците й я наричаха вълчицата. Катерина Сфорца ненавиждаше борджиите, задето я бяха предали и изоставили след смъртта на първия и съпруг Риарио, и нямаше никакво намерение да им отстъпи доброволно в земите, които тя и синът и Ото Риарио бяха владели толкова години. Няколко месеца преди това тя бе получила папска вула, с която Александър настояваше незабавно да си получи неизплатените данъци от нейните земи и обвиняваше, че не плаща десятък на папата и църквата. Отгатнала намеренията му, тя не дочака вулата, а изпрати дължимия десятък със специален куриер в Рим, но папата бе твърдо решен да си вземе обратно земите й и да ги прибави към Обединена Романия. И така Катерина се застяга за война. Нейните информатори, добре платени, но не до там верни, и доложиха, че Чезаре води армия, с която да превземе градовете й. На свой ред тя изпрати на папата дар, черен саван от труп, умрял от чума, който тя бе навила на плътно руло, и поставила в кухината на издълбан ствол на младо дръвче. Надяваше се, когато папата отвори подаръка, да прихване болестта и да се откаже от плановете си за нашествие. Ала пратениците й бяха заловени и след дълги изтезания разкриха пъкления и план. Те бяха убити, а папата се спаси. Замисълът на Чезаре беше най-напред да превземе Имола, а след това и Форли. Когато папската армия наближи Имола, Чезаре построи войските си, придвижи напред артилерията и постави леката кавалерия и пехотата като преграден щит. След това препусна в атака със специален батальон от тежко въоръжени бойци. Ала цялата тази подготовка се оказа ненужна, защото още докато авангардът на Чезаре приближаваше града, тежките дървени порти се отвориха и към него се втурна тълпа от оплашени граждани. Жителите на Имола се предадоха на бърза ръка и без бой, за да спасят града си от обсада, разрушение и оплячкосване. Известна с жестокостта си, Катерина Сфорца не се ползваше с особена любов сред своите поданици. Те нищо нямаше да спечелят, ако се оставеха да бъдат избити заради нея. Още първия ден двама френски копиеносци се натъкнаха на местен майстор, строител, който си бе изпатил от безкруполната Катерина и искаше да си отмъсти. Човекът помоли за среща с Чезаре, надявайки се да спаси живота си. Той е готовност и настървение показа на вражеския предводител най-слабите места в конструкцията на крепостните стени ала не всички граждани на Имула преминаваха с такава готовност на страната на противника. В града имаше неголям укрепен замък. Командирът на гарнизона Дино беше доблестен и храбър войник. Той се появи на покрива на крепостта и предизвикателно извика на враговете си. Ще се бием. И така армията на Чезаре се приготви за обсада. Капитан Вито Вители, италианският артилерийски командир, придвижи уръдията си на предната линия и подложи крепостните стени на непрекъснат обстрел с гюлета. Като разбра, че няма надежда да устои, Дино Налди помоли за примирие и обяви, че ако до три дни не пристигне помощ отвън, ще предаде замъка без повече съпротива. Разбирайки, че с преговори ще си спести пари и ще спаси живота на много хора, Чезаре разположи силите си на бивак около крепостните стени и зачака. Минаха три дни и помощ не пристигна. Налди, способен офицер от знаменит военачалнически род, също имаше зъб на господарката си. Ето защо той сложи оръжието и разпусна войските си. Ако имаше причина да се чувства лоялен на своите управници, той щеше да се бие до последна капка кръв. Но дори сега, докато защитаваше нейната крепост, Катерина Сфорца бе взела съпругата и децата му за заложници и ги държеше затворени в цитаделата на Форли. Така че Налди предаде имула, като постави едно единствено условие да му бъде разрешено да се присъедини към папските войски когато тръгнат да превземат Форли. С това Чезаре Борджия постигна целите на похода срещу Имола, без да загуби дори и един боец. И без да му се налага да се среща с Катерина Сфорца. В Форли се намираше главната крепост на Катерина и там на Чезаре вече щеше да му се наложи да се изправи лице в лице срещу вълчицата. Папският син беше по-млад и много по-неопитен от хищната Катерина. Затова той се приближи към града с голяма предпазливост. Но и този път Тежката порта се отвори с замах и оплашени тълпи граждани на излизаха и обявиха, че се предават. Катерина Сфорца стоеше изправена върху стените на замъка с пълни бойни доспехи. С едната си ръка размахваше меч, а с другата държеше ловен сокол. Навред по бойниците бяха наредени стрелци с лъкове с опъната тетива, готови за стрелба. Когато видя тълпите от свои поданици, минали на страната на Чезаре, тя изпадна в ярост и закрещя на стрелците си. Стреляйте по гражданите, убийте тези жалки страхливци, които предадоха нашия славен град. Въздухът потъмня от стрели. Жителите на Форли нападаха като покосени снопове в краката на Чезаре. Боже милостиви! Извика Чезаре на капитан Вители. Тая жена е побъркана. Тя убива собствените си поданици. Един от военачалниците на Катерина извика от кулата на замъка, че господарката му иска да се срещне лично с Чезаре Борджия, за да се споразумеят за мирното предаване на града. Мини по подвижния мост, извика офицерът. Тя ще те посрещне в покрития ходник. Чезаре видя как дървеният мост полека се спуска и портата на замъка се отваря. Придружен от испанския капитан Порто Диас, той пристъпи напред и влезе през портата. Но в този момент чу над главата си шум. Погледна нагоре и видя как хората на Катерина бързо вдигат моста и прерязват пътя му назад. Чезаре сграбчи Диас за ръката и извика «Това е капан!» Бързо след мен с един скок той се намери върху гигантския скрипец с стоманени зъби, с който се вдигаше мостът. Миг преди дървената конструкция да се затвори и да го премаже в арката на крепостната порта, той се хвърли в пълния с водаров. От бойниците над главата му полетяха стрели с тежки стоманени остриета, които по чудо не го улучиха, докато отчаяно плуваше към отсрещния бряг. Там го поеха яките ръце на трима смогли швейцарски наемници, които ядовито псуваха Катерина за коварството й докато издърпваха своя главнокомандващ от водата. А Лапорто Диас не успя да се спаси. Той бе притиснат между затворения мост и масивната желязна решетка на портата. Още щом Чезаре стъпи на твърда земя, Катерина нареди на хората си да залеят бедния Диас с врящ катран през специална амбразура над главата му. Изправен на срещния бряг, докато са стиснати зъби слушаше смразяващите кръвта писъци на нещастника, Чезаре се закледа от мъсти на Катерина за мъките на своя офицер. След този ужасен инцидент, Чезаре разбра, че неговата противничка няма да се предаде без кръвопролитен бой. Той се оттегли в бивака си, за да обмисли план за действие. Накрая, след неколко часов размисъл, той реши, че е подготвил такава изненада, с която може да я накара да отстъпи. При влизането си Фимула бе успял да плени две от децата и сега нареди да ги докарат до ръба на крепостния ров. После се провикна. Катерина, у мен има нещо, което ти принадлежи. Тя погледна надолу и той посочи с пръст двете и деца. Ако не предадеш замъка и незабавно не престанеш да изтезаваш моя офицер, аз ще убия тези деца пред очите ти. Катерина пристъпи напред. Тъмният ти силует се очертаваше на фона на небето, което бе станало кърваво червено от залеза. Тя вдигна полите си до наградника на бронята и се разкрачи. Гледай тук, кучи сине. Изкрещя тя и посочи с пръст слабините си. Виждаш ли това тук, Хайде, убий децата де, кълъпът е у мен, аз мога да си родя още деца, още много, така че прави каквото искаш и върви по дяволите. При тези думи Катерина даде знак с ръка и Чезаре Чуплясък, плясък. Обезглавеното, оставено тяло на капитан Порто Диас бе хвърлено от крепостните стени в рова. И така, Чезаре Борджия, херцог на Валантиноа и син на папа Александър, даде заповед за обстрел на замъка. Оръдията на Вито забълваха град от гиолета по крепостните стени. Вече бе паднала нощ, когато Дино Налди се приближи до Чезаре. Ще издадеш ли заповед да убием децата? Попита той. Чезаре се стресна. Явно напълно бе забравил за децата на Катерина. Той веднага успокои Налди. Само се опитвах да я изплаша. И може би щях да успея, ако тя беше нормална майка. Така щяхме да спасим живота на много хора. Сега заради тази луда и от двете страни мнозина ще загинат ала смъртта на две деца с нищо няма да ни помогне. Отведи ги от тук. Какво да ги правя? Запита Налди. Задръж ги, отвърна Чезаре. Отгледай ги като свои, Налди се усмихна благодарно и се прекръсти. Защо наричат този борджия чудовище? Запита се той, след като жената, която държеше собствените му синове заложници, беше истинското зло. На следващата сутрин, още при изгрев слънце, Чезаре възобнови обстрела на крепостта. Катерина сякаш цяла нощ не бе помръднала от бойниците. Сега тя бясно размахваше меча си и командваше отбраната. Чезаре се обърна към хората си и им заповяда да насекат дървета и да построят салове, с които да преминат крепостния ров. Всеки сал да може да носи по 30 бойци, извика той. Когато направим пробив в стената, с тези салове ще преминете отсреща. Обстрелът продължаваше с неотслабваща сила. Най-после гиолетата на витовители постигнаха целта си. Чезаре чу радостни викове. Пробив. Пробив. Северната стена на замъка бе поддала. Френският капитан заповяда на войниците си да се качват на саловете, които вече плуваха в рова. Щом първата група слезе на срещния бряг, саловете се върнаха обратно, за да натоварят още хора. Общо над 300 бойци штурмуваха пробива в крепостната стена. Когато хората на Чезаре спуснаха отвътре подвижния мост, останалите войски в галоп на хлуха в крепостта с мощни викове. В атака, в атака! В този момент Катерина, застанала върху покрива на замъка, забеляза купчините барут и боеприпаси, натрупани в центъра на вътрешния двор. С цялата сила на мишците си тя изтръгна една от факлите, които осветяваха крепостната стена и я метна точно по средата на планината от Барут. Тази жена бе готова да вдигне целия град във въздуха, вместо да го остави да бъде пленен от такъв враг. Взривът разтърси с основи замъка, разруши къщи и магазини. Над 400 жители на Форли загинаха в един миг, но Чезаре и повечето от войниците му останаха невредими. Защитниците на града не излизаха по покривите, кулите, балконите и прозорците. Ранени и оплескани със своя и чужда кръв, те масово се предаваха, облегчени, че всичко най-после е приключило. За своя нещастие Катерина също бе останала невредима. Тя бе пленена от френския капитан, който още същата вечер я продаде на Чезаре срещу откуп от 30 000 дуката. Сега Катерина Форца принадлежеше изцяло на Чезаре и той можеше да прави с нея каквото си пожелае. След вечеря Чезаре с наслада се изкъпа в гореща вана и си сложи черната копринена роба, която бе поръчал да извадят от багажа му. Главната спалня на замъка Форли бе останала невредима и докато лежеше в огромното легло, той се замисли как да постъпи с Катерина. В този момент тя беше затворена в една малка тъмна стайчка в подземята на замъка под охраната на двама от най-доверените стражи на Чезаре. Той им бе дал изрични указания да не я изпускат дори за миг от очи. Точно в полунощ, все още облечен в черната си роба, Чезаре слезе в подземието. Още преди да види Катерина, той я чу отдалеч как браштолеви несвързано, мята се, крещи и ругае. Когато влезе в малката осойна стайчка, осветена от една единствена свещ, пленницата лежеше по гръб на желязното легло. Китките и глезените й бяха завързани с въжета от страни за таблите. Разярена и безпомощна, вълчицата мяташе глава като обезумяла и не спираше да ругае. Чезаре се приближи безшумно до леглото. Когато го забеляза, Катерина изведнъж млъкна. Тя вдигна глава, доколкото й позволяваха въжетата, и се изплю с всички сили. Но плюнката и не го достигна. Драга моя контесо, каза Чезаре с очарователна усмивка. Можеше да спестиш на себе си и на поданиците си много страдания, ако бе проявила малко разум, на какъвто явно не си способна. Тя извърна лице към него и го погледна право в очите. Нейните собствени очи бяха толкова ясно сини, че Чезаре се стъписа. Красивото й лице беше изкривено от ярост. С отровен глас тя започна да го предизвиква. Някакви специални изтезания ли прилагаш към жените? Жала кримски страхливецо. Сега ще ти покажа, отвърна студено той. Чезаре свали робата си и легна върху Катерина. Той влезе в нея отначало бавно и полека, а после по-дълбоко, с рязък, мощен тласък. Очакваше, че тя ще крещи, ще го заплашва и ругае, но тя не реагира. Единственият звук в стаята беше зачуденото марморане на двамата римски стражи. Чезаре я облада яростно, с бързи, силни тласъци, прониквайки все по-надълбоко в нея. Изведнъж усети, че и нейното тяло се движи в неговия ритъм. Едрите и хълбоци се надигаха от леглото, Тазът и посрещаше движенията му, сякаш целият този абсурден акт и доставяше удоволствие. Чезаре продължи да се наслаждава на нейната безпомощност, на пълната си победа над нея. А когато свърши и забеляза, че бузите й са поруменели, а русата й коса е подгизнала от пот. «Дължиш ми благодарност», каза той, като слезе от леглото. Катерина го погледна с изкрящ от омраза поглед. «Е, само толкова ли можеш?» запита подигравателно тя. Разгневен, Чезаре излезе от стаята. През следващите две нощи, точно в полунощ, той посещаваше стаята на Катерина и повтаряше мълчаливо своя акт на завоевание. И всеки път резултатът беше един и същ. Споруменели бузи и обляно в пот, тяло тя го питаше. Само толкова ли можеш? Той реши да продължава в същия дух, докато тя се признае за победена. Ала на третата нощ, малко след като Чезаре бе влязал в нея и започна да я обладава с нервни тласъци, тя заповяда. Развържи ме, иначе завоеванието ти не е пълно. Катерина беше съвсем гола, нямаше къде да скрие оръжие. Освен това, два маяки стражи щяха да му се притекат на помощ при най-малкия знак. Какво толкова можеше да се случи? Чезаре сам свали варигите и внимателно развърза въжетата, които стягаха китките й. Тя му кимна от благодарност и за пръв път погледът и сякаш се смекчи. После той отново легна върху нея. Този път тя обгърна тялото му първо с крака, а после го прегърна и с ръце, като му помогна да влезе още по-навътре в нея. Хванала го за косата на Тила и отметнала главата му назад, тя прокара език върху устните му и го целуна. Не след дълго Катерина започна да издава тихи стонове на удоволствие. Той усети как полудява от страст. След минути телата им се отпуснаха едно върху друго, блажено изтощени, задоволени и безсилни. На следващия ден Катерина обяви, че отказва да се храни, докато не й разрешат вана с ароматизирана вода. Отведоха я до ваната, както си беше с веригите, и една от придворните й дами, оцеляла като по чудо след експлозията, я изкъпа. След банята обаче Катерина бе върната веднага в леглото и завързана за него. Всяка нощ през следващите две седмици Чезаре посещаваше Катерина в стаята и точно в полунощ я обладаваше. По средата на акта той я отвързваше, и тя отново обвиваше ръце и крака около него. Стражите оставаха на поста си, защото Чезаре не можеше да бъде сигурен, че онази няма да му извади очите с пръст в пристъп на бурна страст или дива омраза. Една нощ двамата врагове любовници се заговориха. «Трябва да признаеш, че понякога дори изнасилването носи наслада», каза Чезаре. Катерина се засмя и лукаво отвърна. «Да не си въобразяваш, че си ме изнасилил. Грешиш, римски нагоднико. Папско изчадие е ниедно още оня ден, когато за пръв път те видях от бойниците на замъка, аз реших или да те убия, или да те изнасиля. Ако те бях пленила, щях да те вържа по същия начин, както ти мен, и да видиш как щях да те яхна тогава. Нищо крайният резултат е един и същ. Катерина явно беше добър стратег. Твърдейки, че и тя през цялото време е желала същото, очевидно взе инициативата в свои ръце и обезоръжи насилника си. Изведнъж Чезаре се почувства колкото победител. Толкова и победен. В деня, когато трябваше да отпътува за Рим, Катерина запита Чезаре. Нима смяташ да ме развеждаш из улиците на Рим? Окована във Вариги смях и радост на тълпите, както някога в старите времена. Чезаре се засмя. Този ден Катерина изглеждаше необикновено красива, особено за човек, прекарал толкова време в тъмница. Не се бях замислял, каза той, но... Знам, знам, ти ще ме изгориш наклада. Задето се опитах да убие папата, каза тя. Тия пратеници се оказаха такива глупци. Мнозина са се опитвали да убият светия отец, каза Чезаре. Той рядко го взима толкова навътре, особено след като опитът е бил осветен рано. Но ако той наистина има планове да те обеси или изгори наклада за Ерес, то аз ще му кажа, че вече си достатъчно наказана от мен. И, мислиш, че той ще ти повярва, попита тя. За него изнасилването е много по-жестоко наказание и от смъртна присъда защото според баща ми изнасилването наранява душата на жертвата. А той обича жените толкова, колкото аз никога не съм ги обичал. Скрива усмивка Катерина отбеляза. За да повярваш, че си наранил душата на някого, най-напред трябва да приемеш, че той има душа. Е, папата поне вярва, че хората имат души. Усмихна се Чезаре. Междувременно, тъй като ти все пак си от фамилията Сфорца, аз съм уредил да бъдеш настанена в Белведере. Без окови. Замъкът е лично мой. Има прекрасен парк и великолепен изглед към града. Ще се отнасят към теб като към почет на гостенка. Разбира се, ще те пазят зорко. 21. Чезаре се завърна победоносно в Рим и бе посрещнат като герой. Триумфалното шествие в негова чест бе най-грандиозният спектакъл, който жителите на града помняха да са виждали някога. Всичките му бойци – кавалеристи, пехотинци, артилеристи, швейцарски копиеносци – бяха облечени в черно дори каруците на обоза бяха покрити с черни драпери. Самият Чезаре яздаше начело, придружен от четирима кардинали, чието роби фалено и пурпурно ярко контрастираха с черните му доспехи. В чест на триумфалното му завръщане, дори червеният бик на борджиите бе избродиран върху черен стандарт вместо върху обичайния бял. Въседнал вран жребец, Чезаре приличаше на черния принц от приказките. Процесията си проправяше път през гъст шпалир от граждани, които изпълваха улиците към Ватикана. Когато стигнаха до папския дворец, Чезаре поздрави баща си на испански. Той коленичи, за да целуне пръстена му и тържествено му връчи ключовете от завзетите градове и замъци. Лицето на Александър сияеше от бащина гордост. Той изправи сина си на крака и го прегърна пред очите на ликуващите тълпи. Веднага след приключване на шествието, Чезаре се сбогува с баща си и се отправи към своите покои във Ватикана. Той много се бе изменил през времето, докато бе отсъствал от града. След като бе проумял, че усмивките по лицата на френските му домакини са израз на присмех, защото изисканите французи го бяха сметнали за глупак, след като се бе провалил в опитите си да очарова Росета, след като бе разбрал, че дори семейното му щастие е помрачено от спомена за ласките на сестра му, Чезаре се закле за нищо на света да не показва чувствата си. От този ден нататък по лицето му рядко пробягваше усмивка, а в очите му не проблясваше сподавен гняв ала лицето на Чезаре му създаваше други, не по-малко страшни проблеми. Неотдавна той отново се бе заразил от сифилис, като този път болестта бе оставила дълбоки следи по бузите, но са и челото му. Кръглите белези от гнойните язви не можеха да бъдат заличени. На бойното поле това нямаше особено значение, но сега, на светски забави в града или когато посещаваше леглата на римските куртизанки, обезобразеният му вид беше истинско проклятие. До 25 годишната си възраст Чезаре бе свикнал всички да се възхищават от неговата красота и сега изведнъж се почувства ощетен. Той нареди всички огледала в покойте му да бъдат покрити с черен плат и предупреди слугите си да не ги откриват под страх от най-страшно наказание. Нощните му кошмари се възвърнаха, за да се предпази от тях, той започна да спи денем, а да работи през нощта, както преди прекарваше дълги часове в ездай с околностите на града този път под прикритието на нощта. Сега Чезаре нямаше търпение да се види с Лукреция. Толкова дълго бе отсъствал и тя болезнено му липсваше. Миловидното й лице беше онова божествено видение, което го бе водило към победа във всичките му битки. След като близо две години не се бяха виждали, той се питаше дали се е изменила много, дали при срещата им той щеше да се чувства по същия начин, както преди, след като сега тя бе омъжена за Алфонсо, а той женен за Лоти. Дълбоко в сърцето си Чезаре се надяваше, че Лукреция е престанала да обича съпруга си, още повече, че сега папата бе сключил нови съюзи и Алфонсо се явяваше по-скоро за плаха, отколкото подкрепа за фамилията. Докато чакаше да бъде въведен в покойта на Лукреция, най-различни мисли се блъскаха в съзнанието на Чезаре. Макар и безразсъдно смел в ежедневния си живот, изведнъж той усети как го обхваща страх. Какво ли щеше да си помисли сестра му за него, като го види? Дали щеше да го разлюби? Дали не го бе разлюбила вече? Щом зърна брат си, Лукреция се впусна да го прегърне, обви ръце около шията му и зарови лице на гърдите му. Божичко, колко ми липсваше! Извика тя на сълзена. Когато вдигна очи да го погледне в лицето, тя не бе шокирана, а по-скоро натъжена от злощастната съдба, сполетяла брати. Тя обхвана лицето му с ръце. Мили чес, колко несправедлив е бил животът към теб. Засрамен, той извърна глава. Сърцето му препускаше лудо, както преди, когато бяха заедно, и както никога не бе препускало за никоя друга жена. Ти изглеждаш прекрасно, Креция, каза тихо той. Този път не можеше да забрани на погледа си да изрази бликналите чувства. Още ли си щастлива? Лукреция го хвана за ръката и го заведе до канапето. Небесата ми дадоха голямо щастие, отвърна тя на въпроса му. С моите деца, със съпруга ми Алфонсо, аз се чувствам така щастлива, както никога преди. Животът ми е прекрасен сън. Чак се страхувам, че може една сутрин да се събудя и всичко да свърши. Чезаре усети как тялото му се стегна. Отбих се да видя малкия Джовани. Струва ми се, че нашият син прилича повече на теб, отколкото на мен, каза той. Русите му кадрици и светлите очи го издават. Не изцяло, засмя се Лукреция. Взел е твоите устни, твоята усмивка, твоите ръце, Ръцете на баща ни. Тя го хвана за ръката, за да му покаже. Адриана ми го носи всеки ден и откакто те няма, сме неразделни. Джовани расте интелигентно и разумно дете, макар че понякога проявява невъздържаност, също като баща си. Тя се засмя и Чезере видя лицето й, озарено от щастие. А твоето собствено дете? запита той. Доволна ли си и от него? Сияеща с лице, оградено от руси кадрици, Лукреция кимна. Родриго е още съвсем мъничък. Кой би могъл да каже какво ще излезе от него? Но е красив и нежен като баща си. Чезаре погледна предпазливо сестра си. Значи за сега си доволна от своя съпруг. Лукреция съзнаваше, че трябва да внимава с отговора. Ако за да се хареса на брат си, кажеше, че е разочарована и нещастна, щеше да лиши Алфонсо от своята закрила и това можеше да му коства свободата. Но ако заявеше, че много обича съпруга си, с това може би щеше да му навреди повече. Алфонсо е мил и добродетелен мъж, каза накрая тя. Освен това, е много добър към мен и децата. Тонът на Чезаре също беше равен и предпазлив. И така, ако баща ни реши да разтрогне брака ти, ще приемеш ли това? Лукреция се намръщи. Чезаре, ако баща ни си е наумил нещо такова, кажи му, че по-скоро бих умряла. За мен няма живот без Алфонсо, както няма живот и без теб. Този ден Чезаре си тръгна от покоите на сестра си напълно объркан. Трудно му беше да приеме любовта на сестра си към нейния съпруг, макар до някъде да се утешаваше, че тя не по-малко обича и него самия. През нощта, докато лежеше на голямото легло в спалнята си, осветена единствено от меката светлина на луната, която строеше през прозореца, Чезаре си припомни как бе изглеждала сестра му тази сутрин, упойващия аромат на тялото й, думите, които му бе казала. Внезапно си даде сметка за леката гримаса, която бе направила Лукреция, когато го бе зърнала за пръв път след толкова време. В ушите му звучеше гласът и изпълнен с жалост. Мили чес, колко несправедлив е бил животът към теб. Той си даде сметка, че Лукреция бе видяла не само белезите по лицето му, но и много по-дълбоките белези в душата му. Същата нощ Чезаре се закле, че от този ден нататък ще покрие лицето си с маска. За да не види никой цената, която бе заплатил в живота си. Дада обед пред себе си, че ще забули личността си в тайна и че под прикритието на тази тайна ще продължи да води своята война. Вече не в името на бащиния си Бог, а против Него.